Сега, Емили, по време на лайфа искам да си спокойна. Да, да не е като ми е. Без изблици, без бушници. Само на телефона, ако има хейтери. Няма да има хейтери. Защо да има между хейтери? Между другото, ние нямаме TikTok, но Бет има. Елизабет има TikTok. Бет има TikTok. Да. Само Бет и Зарева, 1, 2, 3. Може да последвате, тя има TikTok. Бет и Зарева, 1, 2, 3. И като цяло обича да играе битки, пуска си редовно лайфове, но ние още нямаме. А трябва. Нищо, тя ще ни замести. Не може навсякъде. Кой е гримирал Бети? Аз. Така, говорим за триадите, за вашите връзки. За запознанствата, за връзките и за живеенето заедно. И за живеенето заедно. Да. И имаме 3-4 котки вече. 4 котки. Вашата визия е нашето бъдеще. Първо аз ще разкажа как аз се запознах и после той как е приятел. Постепенно. Само да ти кажа, че сме наживо. Пусни само моята камера. Да, те вече хората силно видяха кой ми е на гости. Добър вечер. Сега решихме да направим този лайв точно преди празниците, защото нали, дълга е историята защо, но до мен са реално погледнато Тихомир, Емили и новото им гадже, което се казва Бети, нали така? Елизабет. Здрасти, благодаря. Как здравейте, благодаря ви, че сте тук за пореден път. Здравейте, здравейте, здравейте. Здрасти, Емили, искам от тебе спокойствие на този лайф. Да. Студиото е ново, не искам да изпочупваш нищо без бушници. Само да предупредя, не ядосите, Емили, защото ще стане страшно. Трябва да се внимава как се говори с нея и къде се пипа. Къде се пипа, Емили? Копчето, ще натисна копчето. Сега, преди да почнем лайфа, аз тук си имам напитка, която искате ли сокчета, редбули, води, алкохоли? Какво аз искам, искате? Аз искам силен алкохол и редбул. Така, ние редбул нямаме, имаме даркбул. Исках, аз се обърках, искам да кажа даркбул, да. Така, алкохол искаш ли? Да. Алкохол, какъв алкохол? Какъв алкохол Джак, искаш? Джак Дайнелс. Имаме, да, имаме уиски, ето. Колко уиски имаш? И за мен, и за Елизабет също. Така, това е за тебе. Колко алкохол има? Колко алкохол искаш? Казвай. Давай, още. Още? Аз съм с руска жилка, не го усещам. Добре, още? Чакай, бе, това е много пари, бе. Добре, бе. Чакай, по-малко. Да, така, добре. Киро, ти... Толкова за Елизабет. В една чашка ли или в две ще пият, защото вие сте семейство? Айде в една. В една ще пият. Да, добре, още малко тогава се писа да има и за нея. Аз сигурно. Добре. Най-добре, ние така си делиме всичко, между другото. Вие си делите всичко? Абсолютно. Да. Така, Киро, защо не светнахме пурите, бе? Къла ти е друга десе. Сега ще ги светна. В ефир да вият хората как. Ти? Ти, Red Bull, такова, Dark Bull, Stokche, Dark Bull. Енергийна напит. Емили? Не, нищо. Нищо? Тя е изцяло стерилна. Какво означава, че е стерилна? Нито пия, нито пуша. Нито пиеш, нито пушиш. Най-светото, святото дете на планетата, Емили Ангелче, никога не пуши, никога не пие, никога не друса и не ходи по мъже. Емили, не ходи по мъже. Ходя по жени само. Да го подчертая дори. Единствения мъж в живота съм аз. А знаете, аз не съм мъж. Аз съм... Има ли се и ти ще ходиш върху? Ще това там. Няма как. Така че може да се кажа, ох, сори, Емили... хора, ама така е живото предаване. Киро спи. Емили нито пуши. Не, тя най-чистото дете. Нито пие, нито труса, нито ходи по мъже, нито секс прави. Само слуша музика и се радва на Стара планина и на Витоша. Ама вие... секс, нали прави с вас, бе? Как не прави? Секс права с тях, да. Ама при нея секс е по-така по-детски, защото тя си има по-големи. Така, така. Даже аз се фрупирах. Сега, искам... Както се казва, мен ме боли отзад. А? Много я боли. Много е дебело и я боли. Дори с коланча, като ме боли, пак ме боли. Миличката, живи и да ужалим. Значи, вижте, това се радва на природата, както никой друг до сега. Като се возиме във влака, тя гледа навънка, не като всички хора по телефона. А вие не спирате да хейтвате. То по-чисто създание няма да намерите от нея. Така, Емили, после кажеш къде те боли, защо те боли и колко те боли. Това много, много рязко навлизаме това в... Това са много интимни неща, които... Така, сега, правиме много кратък анализ, за да разкажете историята. Ти беше Мелиса, беше сега си Тихомир.
ти в момента си е оприличаваш като мъж, нали така? Аз бях първо Тихомир във фермата. Да. После станахме Лиса. После пак станах Тихомир. После пак станахме Лиса. Значи, вижте сега, сега съм си Тихомир и няма да се сменям повече, обещавам. Решил си да бъдеш мъж. Сега съм си мъж, да. Добре, там и прикриваш камерата, да знаеш, ти си решил. Само че аз не съм типичен мъж. Аз съм мъж с женска душа и сърце. И ти съм... мъж с женска душа, но все пак мъж. Да. Мъж. Добре. И мъж, какво друго да е? Естествено, беше, че е мъж. Жена. Как ще съм мъж? Аз съм жена. Ама е много готин мъж. Това е единствения мъж, който аз обичам. Аз съм джендъра фуид. Тихомир Ангел. Небинарен джендърта шак. И също така... Искам да знаете, че аз съм панасексуален. Какъв си? Джендър ташак. Така каза. Джендър си. Джендър фуид се казва. Джендър фуид, панасексуален, небинарен. Нали ти е познато всичко това? Да, ясно. Абсолютно ми е познато. Да. Наложено му се е, наложено. Пансексуален си си. Да. От Питър Пан. Да, аз съм от Питър Пан и искам да покажа, че любовта е най-важното нещо. Стига да се обичам и да се уважаваме. Добре, ти си нещо там, не можа да разбера. Ти какво си сега? Аз съм лесбийка, определям се като чиста лесбийка, която обича най-различни жени. И типът жени, които аз обичам, са такива като Елизабет. Едри, високи. Не забравя да кажеш, че Елизабет е най-хубавата жена. Наистина много я обичам. Най-хубавата и за мене. А не забравя да кажеш, че така, да, моля ви се, хора, разбрахме. Не забравя да кажеш, че си 100% лесбийка. Да, 100% лесбийка. Ама чакай сега, Емили, веднага ще контирам и ще кажа защо. Хората ще кажат, ама чакай, ти си момче. Не, не съм момче. Тук всички грешите. Нямам нищо общо с тъпите момчета. Нямаш. Нямам нищо общо с тях. Чакай, аз съм си жена. Да, разбира се. Сега, най-важното да разкажем. Аз съм си жена и по физиология, и по биология, и по химия. Всичко в мен е женско. Това е гените, гените. Хромозомите, да. Гени. Хормоните ми, кръвта ми е женска. Мене, като са ми правили изследвания за кръвна картина, хемоглобин, лейкоцити, всичко е в женски граници, както казвам. А тогава защо си по лична карта мъж? Ами заради това, че... Заради това, че няма... с нещо, което не трябва. Няма женски полов орган. И майка ми ме е писала момче. Е, добре, да, ама ти като имаш мъжки полов орган, не трябва ли си момче? Ама точно и няма как, аз съм се развила като точно това се води. Аз съм това се родила жена, ама с нещо, което... Това се води хермафродизъм, разбираш? Хермафродит. Да, да. Хермафродизъм, да, както казва той. Това съм аз. Чиста, 100% лесбийка, значи, нямам нищо води... общо с мъже. А нали имаш от долу такова парче? При нея се развиха парче. При нея се развиха. Как да го кажа? Ама какво това парче, да знаете, е 4-5 см е и не става. Само, като такова. Това е само запикаене. Нито има ерекция, аз дори значи, нямам тестици. Значи той е като маркуче. Като... Пособие. Да, пособие. То буквално нямам нищо. Добре, добре. Окей, не е нужда да показваш, разбрахте. Като... Да отворя ли какво? Не! Няма да отваряш нищо, не дей! Не, не, нищо няма да отваряш нищо. Не е виновна, че така се родила, защото това са редки случаи. Това се води както Пол Найденов. Как се води това? Това се води като интерсекс. Интерсекс се води, да. Интерсексите. Да. Интерсекс, да. Има, познаваш ли други като тебе хермафродити в България? Случаи. Виж са, едно е транс. Е, не, не познавам. Много рема. Само Пол Найденов. Кой? Пол Найденов и Деси. Да. Пол Найденов. Кой пък са Пол Найденов? Е, е той единственият интерсекс в България. Бил е в много предавания. Има го в интернет. Миш, ти знаеш ли за Пол Найденов? Знам, той е ми съсед. Съсед ти. Напиши Пол Найденов, ще ти излезе. После ще той пише. Той е първият човек, който е интерсекс в България. Така. Добре. Бети. Да. Каква... Елизабет. Не може ли Бети да й кажеш? Елизабет, тя обича на цяло име. Бети не може. Елизабет. Не може Бети. Елизабет решиха да ми кажат по цяло име. Ти как я викаш? Елизабет. Ти как я викаш? Любовче. Са доточи ме. Любовче няма да я викам. Са доточи ме. Емили не може да има деца, но Бети си е биологична жена, има си яйчен си и тя може да има деца. Защото много хора помислиха, че тя е транс. Бети, ти какво си сега? Мъж, жена? Питам вече. Аз това студио вече трябва да питам. Аз съм бисексуална. Ти си бисексуална. Да. Жена бисексуална. Точно. Сега, ти преди Тихомир какви връзки си имала? С мъже и с жени. С жени много по-малко, предимно с мъже. С мъже? Mm-hmm. И? И какво и? Неуспешни. Неуспешни, да. Разочарования доста големи в любовта и така. Ти деца такива неща нямаш? Имам дете. Имаш дете? Да.
На колко годинки? На 5 годинки. Една много красива дъщеричка. Дъщеричката ти къде е? С тях ли? Не, при баща си живее. При баща си? Така сме се разбрали, да. А защо? Извинявай, просто ние не те познаваме, искаме просто да разбереме някакъв минимален психологически профил да ти направим, за да може хората все пак да разберат коя си. Ти, затова те питам такива въпроси. Да. А ти защо се раздели с този мъж, с който си била? Ради психически и физически тормоз. Той я биеше много. Той сека вечер. Тя да разкажа. Аз ще разкажа. Да, разказваш всичко. Да, няма да го жалиш. Физически тормоз, прожена година и половина. Реших, че с появата на детето ще се променят нещата, но така и не се промениха. Продължиха се, включително и в присъствието на детето. И така. Така станаха нещата. Като цяло. А защо не си взе ти детето, а детето ти... Аз детето го взе, гледах го до последно детето. Mm-hmm. Всъщност сега, понеже живеех по квартири, се да го присъди на него, защото нямам собствен дом. Mm-hmm. Добре. Да, поради липса на дом и така нататък. Той има собствен дом, аз нямам. То момченце или момиченце дете? Добре, аз знам и веднага те питам въпроса, който още не съм глеждал в коментарите. Знам какво ще питат. Да. Ти знаеш какво ще питам? Какво? Как ще реагира това дете, когато имаш връзка с Тихомир и Емили? И какво ще научиш детето, когато вие имате... Казвам какво казват хората, най-вероятно. Сбъркана представа за връзка и за мъж, жена, дете, хермафродит, той беше жена, мъж, ти си с триада. Да. Какво ще научиш детето? Не знаме тяхната история. Ами реално аз детето нито ще му определям към кого да бъде, нали, кой пол да харесва, дали собствения си пол или другия пол. Реално то трябва да се избере само. Реално според мен човек трябва да бъде щастлив. Чисто и просто човек. По-добре детето да вижда майка си щастлив, отколкото тъжни, депресиран и бита. И също така по-добре детето да се радва и да гледа майка му, че тя е щастлива в това семейство, а не че тя е бита при някакъв изрод или там извър, както още се нарича, който знаете какво ми е пожеланието към него. Добре. Но да умре. Добре бе, разбрахме. Емили, вече те познаваме достатъчно добре. Защото аз си обичам и за нея ще се бия колкото се може. До кръв ще се бия за нея. До кръв ще се биеш. Добре, добре, моля ви, стига сте се целували в ефир. Тук не сме море от любов, тук сме публицистично. Е, как трябва да се целуваме? Ние се обичаме, човек. Ние се обичаме. Ние сме влюбени, да. Влюбени сте сега. По-кратко любов, по-кратко, да. Сега, кой в кого е влюбен и кой кого покани къде? Един друг сме влюбени. Сега... Аз съм влюбена в Тихомир, тя е влюбена в Тихомир, любов... Тихомир влюбен. Наред, така, аз да поговоря малко. Аз предложих на Елизабет, аз направих първите стъпки и аз си поканих да живее с нас. Защото се почна да се правят някакви интриги, че това е едва ли не, че тя ми използва за парите и я използва Емили, за да се докопа до мене. Как много жени, между другото, опитаха да направят тази година. Иска да се докопат до тебе. Да, заради чрез това, че... мен. През да. Тебе. Заради това, че имам пари, че съм известен, че имам възможности, че имам имоти. И те искаха да използват Емили, за да се докопат до мене. Да. Ама да махнат Емили от схемата ли? Не, използвали си на сексуално. Но при Елизабет не е такъв случай. Тя даже беше много срамежлива в началото от дръпната. Аз даже мислех, че може да нямам никакъв шанс с нея, защото аз първоначално изпитах чувства и после тя взаимно се зародиха чувства. Но аз направих първите стъпки. Тя нито ми се бутала, нито ми се тикала, нито ми се предлагала, както много жени правиха през тази година. И аз много добре мога да чета хората. Аз не съм глупав. И буквално наистина тя ми се довери напълно, както аз се доверих напълно. И наистина това между нас и истинска любов, защото това, което имам чувство, че сме се познали в предишен живот. Защото имаме много сходни интереси. Неща. Не само интереси. Обаче, когато стане дума за любов, имам чувство, че сме се познали. Как третия влиза в картинката? Третия Емили ли е в момента? Имам преди, че ти кажа, защото ти ако се влюбиш в нея, в смисъл, Емили не е задължено да се влюби в нея, разбираш ли? Как се случва това цялото нещо? Само първо да кажа. Значи, Елизабет, аз ти предложих брак. Ето, може да покажа любов в пръстничето. Чакай, ти си сгодена вече. Да, сгодена за Тихомир. За Тихомир. А, Емили, ти как се чувстваш от това? Аз се чувствам супер и идеално. Защото това са моите хора, които са най-близо до мен и които са най-свестни, които ме гледат и които се грижат за мен. Защото това е тихо. Защото това е моята майка, а това е моят баща. Това е моята съпруга, това е моят съпруг. Ма чакай, това са майка или съпруг ти е... Значи, аз официално, когато дойде тя да живее при нас преди 2 седмици, аз официално с нея и с него сключих троен брак.
Троен брак си сключил. Троен брак. Това означава, че аз съм се венчала до живот в нейните обятия, Елизабет Зарева, и до живот съм се венчала в обятията на Тихомир Ангелов. Хората, които са близо до мен и които винаги ще ме подкрепят, и истинското ми семейство. Това е истинското ми семейство. Радвам се, че най-накрая го открих. Една година търсене, една година само с бащата живеех. И вече най-после намерих и майката. Така, само да обясня, че Емили винаги е имала нейните родители. Затова малко може смешно да изглеждат. Нали, тук не говорим. Чакай сега, вие гаджете ли родители? Аз не мога това да го разбера. Значи, Бог ще го обясня? Аз мога да го обясня всъщност. Да, ти ще разбираш. Аз мога да обясня. Айде, обясни го. Така, случаят е такъв, че Емили има доста пропуски като цяло, защото тя е живяла в страхотен тормоз. Това го знаем. Така, има тормоз, липса на възпитание, липса на много, много неща. Има пропуски, от които ние можем да й дадем като по-големи от нея, като по-разумни от нея и така нататък. Ние не искаме да я променим с цяло. Ма добре, осиновете тогава, за какво е като гадже? Защото аз имам чувства към тях и искам сексуално да правя някакви неща в леглото. И се първо искам тук да уточня как стана моето запознанство с Елизабет. Брошка, само не бъде, да. Давай. Те, това е? Бяха, те първо само те бяха качета. Първо те. Да, първо аз ще разкажа. За паралелната връзка. Да, първо само ние на 9 ноември се запознахме чрез онлайн приятелки на видеоразговор. Бях на гости при една приятелка в Плевен и там се запознахме. И просто като я видях Елизабет, толкова се влюбих в нея, че направо ми спря дъхът. Още като я видях На картинка, на видеото. Да. И викам, тази жена трябва да й попадна в ръцете. Да й попаднеш в ръцете, искаш. Да. И веднага се разбираме налично, къде живее, що живее, разменяме си номерата. И така, и на другия ден си оговаряме среща за следващия ден. И веднага разбирам, че тя живее в Надежда. И веднага газ в Надежда. И отивам при нея. Без да ми пука, че не я познавам още, без да ми пука, че е непозната жена, знаете си. Аз съм си такава. Аз искам любов, свалки от жени, но тази жена за мен е излезе на първо място. И как мина вашата среща? И нашата среща мина много хубаво. Тя ме посрещна на метростанция Надежда. Да. И там отидохме в нейния блок. Нали? Да. Надежда без детайлите. Да. Да. Знам, няма да кажа. Успя ли да попаднеш в ръцете й? О, да, беше направо стапящо. Аз обръщах очи, пребелвах в леглото. Малко по-стая, по-стая обрано. Няма обрано. Целувахме се. Целувахме се, натискахме се и беше много страстно и направо изпаднах в... И обели очите. Няколко пъти ги обелих. На седмото небе. Значи сега. Първо никой не очакваше. Най-големия шок беше това да се случи между мен и нея. И вече с нея водих един месец, водих паралелна връзка. Това означава, когато аз съм във връзка с Тихомир, а водя отделна връзка с друга жена. Това беше супер яко. Но най-якото стана, когато Тихомир дойде миналата неделя в нас на гости. Не, миналата неделя. Ние от две седмици сме заедно. Той Тихомир няма как да дойде на гости, като живеете заедно по принцип. Значи, извинявайте. Разбрахме, тя ви е дошла на гости. Само да уточниме, Емили с нея са от месец и половина заедно, а аз с Елизабет съм от две седмици. А вие сте крехки. От две месеци, от два месеца. Вие, значи, няма как да празнувате една годишнина, защото тя преди тебе. Значи, и до две седмици живееме заедно. И предложи брак. И вече и предложи брак. Това не, малко психарско. Не е на втората седмица, не е веднага на първия ден. Как ще е психарско? На първата седмица, моля, предложи брак на някой. Е, става, хайде. Защото сме се... Намерихме се като хора. Ма ти се беше намерил и с други преди това, като хора, пе изобщо. Но никога не съм предавал. Бе. Ама Елизабет е специална, тя се доказа напълно. За две седмици се е доказала. Ами Елизабет е най-готината и най-яката жена. Доказа се, повярвай. Аз една година. Не, тези хората ще видят с времето. Една година търса. Така че хора ще видите след този време, че ние ще устоим. Но давайте. Този пръстен беше подготвен една година. Изпитвал се хора в продължение на 2-3 месеца, не съм го подарял. Представи си, що... И как ги предложи на... При нея толкова бързо съзнах на щата. А как ги предложи? Кажи. На колене нормално. Ами, съвсем най-традиционно предлагане. Да, паднах на колене и предложих, хванах и ръката. У вас ли падна на колене? Да. В нас, в хола. В хола точно. Падна на колене. А Емили къде беше през това време? Аз бях на
до тях бях и гледах с усмивка случващото се и се надявах всичко и стисках палци. А не те ли е страх, че може сега двамата да тръгнат на някъде и да те оставят? Не, не ме е страх, защото те са заклели, че мене няма да ме оставя до края на живота. Защото аз съм казала, ако ме остави или Елизабет, или Тихомир, веднага ще се самоубия. И начинът по който ще се самоубия е да легна на релсите и влака ми реже главата. Другия начин е скачам от 32-и етаж на Милениума и третия начин е какво беше там? Карам с 300 мотора и се пребивам някъде. Ти си го горе-долу си направила план. Да, смеската е вече подготвена, даже е написана. А кой план така най-ти... Еми, влака е най-добре, защото като резне главата и вече няма, няма мъка, няма болка, няма страдание. Но това ти звучи най-бързо. Еми да, минава с 130 през главата ми, само се чува хъц и край. То значи бързия влак. И отивам, и знаете ли къде товарен. Отивам? И знаете ли къде отивам? Орландовци, гробищата на ония свет. Ако ме изоставят, после те ще тъжат и ще им тежи на съвестта, че са един вид те са ме убили. Ако се самоубия, те ще са виновни. Само да кажа. Ако ме изоставят, те ще са виновни. Затова аз искам да остаря с тези хора и не искам те да ме изоставят. Не иска да те праща към орландовци. Когато човек да, защото автоматично, ако ме изостави един от двамата, автоматично си отивам към гробищата. Когато това означава, че те трябва тихо. Те трябва тук в ефир да се заклеят, че няма да ме оставят никога. Аз съм се заклял отдавна. Ти знаеш много добре, че няма да оставим. Независимо какво стане, независимо дали ще има деца с нея или ще се оженим и това няма никога да оставим. Това е най-важното. Сега искам да кажа, когато човек ти е влюбен... Добре. Кажи. Какво да кажа? Закълваш. Че няма да ме изоставя. Не, никога няма да... Нито него, нито нея. Нали аз как? Също имам доста така, да го кажа, не съм имала семейство, нали, както трябва. И също... Мисля, че си влезнах точно на местото. Но това със семейство е малко, малко объркано по принцип, да ти кажа. Може да е много объркано, но за нас е абсолютно нормално. Значи, ние живеем като нормалните хора. Абсолютно нормални задължения и нормални неща, като другите хора. Нищо по-извратено и по-развратно, както повечето хора, нали, възприемат нещата. Така е, абсолютно нормално, с изключение на креватните неща, които са по-интересни. Значи, приеми го, човек. Приеми. Аз съм го приел отдавна. Хората да го приемат. Не аз... може само връзките да са между двама. Връзките може и да са между трима, между четирима, между петима. Сега гледай сам. Киро иска да има тройна връзка, когато жена му не му дава. Тогава какво правим в тази ситуация? Еми, самоубиваш се или убиваш жена си? Маска съм убия, пак няма да има. Да, толкова съм убия, пак няма да има. Пропаганда, за да има повече убийства и съм убия. А, фрая. Така ли, че се възпитавам от тук нататък, така че... Тя ме възпитава, значи искам да кажа, тя ме възпитава и ме люби в същото време. Тя ми е майка и съпруга. Това трябва да го знаете, хора. Трябва да го знаете. Така, възпитанието е по-целенасочено. Само да кажа. И те люби, и те възпитава. И ме люби, и ме възпитава. С коланчето. 15 сантиметра. Само да кажа. Не само родител може да възпитава. Защо ти е, нали, Тихомир има атрибут, защо ти е коланче? Еми коланче тя да ме люби, защото тя няма как да ме люби. Тя за да ме бодне, трябва да има коланче. Сега ще кажа. Да ме бодне. Добре, добре. Моля ти се! Абе, стига! Нищо не се, престанете! Почва възпитанието. Не сте възпитали Емили както трябва. Аз ти казвам, че има нужда от родители. Те първа се почва. Нямаме никакви... Имаме стъпки по стъпки, които трябва само да се... Моля ви се! Се спазват. Те първа стъпки по стъпки. Аз да кажа аз нещо, значи сега. Искам да кажа, те са объркани. Няма тук нито кръвосмешен, нито роднински връзки. Не, няма, да. Така че не може да сте объркани. Тя има нужда от възпитание. Защо да не сме и родители гаджев едно? Какво е забранено в това? Важното да нямаме роднински връзки, да няма кръвосмешение. Ама искам тук и да... Естествено, че съм против тази глупости. Естествено. Аз говоря за... Тя има нужда от помощ. Има нужда от спешна помощ. И нито един психиатър не може да ти помогне. А вие защо не звете на професионалист? Ти ли ще изпомагаш? Професионалистът си иска дипломата пред нас. 20 психиатъра се отказаха от нея. Какво? Никой не може да ти помогне. Какво викаш 20? Всички психиатъри си отказаха. И друго да кажа, да... че ние сме дълси. Ох, хото ми! Положението е критично. Това е отвратително. Никой не може да ти помогне. Така. Тя има така. Спешна нужда от любов. Защо да ни... Аз не разбира, защо хората не разбира, че тя има доверие на нас. Има доверие на нас и ние да, социал може да... Имаш солница, бе. Имам. Значи психолозите и психиатрите са... Аз се отказвам от нея. Трябва много да наваксват психолозите. Разбирате ли?
Нищо не разбират в България психиозите. А медикаменти не може да тъпчете с медикаменти. Аз си преписвам медикаменти. То не става само с тъпчене на медикаменти. Те медикаменти, които ни преписват. Трябва да има възпитание и грижа. Е същата, има трябва да има възпитание и грижа, любов, целувки и секс. Ще вземе едно дърво и ще то трепа. С едно дърво, значи, брат. Значи само да трябва кажа. Трябва да има възпитание, грижа, любов и секс. Аз ама секс с кой от двамата? С тях. Ама едновременно. Едновременно. Аз се дупа и го духам на тихо мир. Не, да говориш глупости, като не е така. По-отделно. И по-отделно, но основно го правим по-отделно. Но най-сладкото е, когато аз се на така, духам го и тя ме... Моля те се! Това не ме интересува. Емили, моля ти се. Престанете, това са вече... Само да кажа сега. Това си е ваша работа. Трябва да ни питаш какви са ни плановете за до година. Добре, какви са ми плановете за до година? Да сменим малко темата. Да, да сменим. За до година моите планове са да изкарам книжка. А може ли аз да говоря вече? Ей, престанете вече. Ще ви набия и двете. Ще ни набиеш? Става, брат. Става кокошкар. Моля те, плановете за до година. Така. Първия най-важен план е ударно да трансформирам Елизабета. Трансформирайте се с мен. Тоест, Елизабет ще стане манекенка. Топ модел. Топ модел. Сега умеш, аз се харесам и такава. Но тя не се чувства добре. Не иска да има самочувствие. Така че трансформацията на Елизабет ще е публична в моите социални мрежи. Почваме с нея ударно на фитнес плюс диета и ще трансформирам да се стегне, да се... да отслабне. А пък успорено с това тя ще изкара книжка за кола, Емили книжка за мотор. И ще летиме хем с мотора, хем с колата. И ще състезаваме на Тракия и ще ходим във Варна в нашия апартамент на море. Гонка ще правим. С мотор и с кола. Но това опасно е, хора. Ние искаме да удучим Емили да се качва. Знаете ли с колко ще карам? Ще карам с 300 на магистрала. Значи мотора, който взехме Yamaha Enduro вдига 300. 3 секунди ускорен от 0 до 100. 7 секунди ускорен от 0 до 200. И 25 секунди от 0 до 300. Ама да няма пратиш в Орландовци предварително, Емиле. Нямаше от какво се разбрах, че тя се лекува. Тя се лекува от високите скорости, от адреналина. И от пътя. Тя от магистрала. Някаква до сега Б категория или някаква... Никаква книжка. А тя нямаше ли жълта книжка? Не му трябва на човек книжка за да... Няма ли жълта книжка? Само да кажа, книжка... Каква книжка? Жълта книжка. Само да кажа, книжката не прави шофьора. Ако има жълта книжка, практиката, тя не може да вземе шофьорска книжка. Практиката, да. Не естествено, че тя ще изкара книжка, но сега не може, защото е зимен сезон. А психотеста? Няма психотест за мотор, само за тира G има. Ей, стига сте се гушкали, брошката натискате. Моля ви, ще се гушкате от дома. Ние сме поручили, тя се записала вече на курсовете. Няма психотест за мотори за коли. Има само за тира G и за тежки товари, за опасни товари. Това вече е ясно. Най-сладката любов е между трима. Виж сега, има много хора с телка, които имат книжка. Има много инвалиди, които между имат двама книжка. Любовта е изкуство. Не забравяйте, че има много хора, които са 80 години и всеки умър. Чули, бе, между двама любовта е недостатъчна. Ма аз това му го повтарям постоянно. Любовта трябва да е между трима, защото знаеш ли колко е хубаво вкъщи, като се прибереш? О, Господи. Всичко, съпруг, съпруга, детето там и е готино. А имаме майката, три котки. Имаме три котки, едно куче, много захарно. Три котки, едно куче. Един е котарак и две котки женски. И черна кошка, бяла котка, женска. И сива котка. Усина. Абе, някои хора ме питат, какво е Dark Blue? Кажи две приказки за нас. А, Dark Blue са нашите енергийни напитки. Точно така, Dark Blue. Са много, много готини, така че можете да последвате в линка в описанието, инстаграма ни и да видите къде можете да си купите Dark Blue, уникални са енергийни напитки. Крилата си са добре и мислят, че трябва да изтиш на магистралата. Сът апарата са малко, тя обича да ходи пеша по магистралата да се успокоява. Абе, това е опасно. Ама в коя лента ходи пеша? В лявата! В лявата! Най-успокояващото място за нея е магистралата. Другите хора по гори ходят нящо на магистралата. Точно така. В аварийната лента хода пеша. Редовно има проблеми с полиция. Кажи, че ходиш и по домашни джапанки. Това също е. По домашни чехли, по Дунав мост. А какво стана с тротинетката? Да, с тротинетката, какво направихте? Тротинетката я продадохме. Официално продадохме. Емили, тротинетката вече е Емили мотора. Така Емили, Емили мотора, да. Емили моторетката. Емили моторетката. От Емили тротинетката. От Емили тротинетката ти стана Емили моторетката. Така че тротинетката заменихме с мотор. Пистов мотор. Добре, а вие сега двамата ще си правите дете, така ли? А, нямаме такива планове за сега. Ние искаме деца. Никой не казва, че не искаме деца. Аз не искам деца. Е, Емили, като не иска деца, как ще имате деца? Казвам, че пита... за сега нямаме такива. Мене питаш ли ме дали аз искам? Не, не искам никакви деца. Ще се съобразяваш с моето мнение. Ще има бой.
Казвам ти, не може. Няма да има бой. Ще вана едно дърво. Аз решавам кой ще има деца, не ти. Ще избягам от вкъщи, ще отида в Америка. Посмей. Виж сега, тя много често правиш грешка, за да имаш решение, без да си съгласуваш с нас. Не може крайното решение да е твое. Аз съм шефа на семейството, не ти. Знам, че си шефа. Но аз съм шефката на света. Аз съм президента. Аз съм президента. Чакайте малко, я покажа едно нещо, което го виках преди години в училище. Да го покажа ли тук пред камерите? Не сме сигурни. Не. Само то е много смешно и трябва да се нахъсам, за да го направя в училище. За Лудия ли? Да, за Лудия. Лудия! Може педиатрите да дойдат от Карулково с бърз екип и усмирителна риза, ако може. Стига бе, всеки си има своите страни. Между другото, знаете ли колко е добра на Стани Богат? Разбива играта, тя знае повече от аз на Стани Богат. Аз на Стани Богат се справя много супер. Суперски. Изключително е умна. Така. Ама иначе много хубаво так, не го правят пак. Какви лекарства пием или? Сериозни лекарства. Не и помагат. Предписани от моя баща фармацевт. Не и помагат. Помагат и. Днеска намалила дозата. Аз си казах да взема двойна доза, но малко е превъзбутена, защото има хиперактивност. Ма той хапчето ми помага. Нали микрофона не е гръмнал? Жив може. Не знам, жив е за сега. Нали е жив микрофона? Така, сега малко да, така да дадем думата. Стига барата, остави го. Остави там. Не баре. Сега, на кой искаш да дадеш думата? Ехо! А, така. По-закрита, по-добре. Моля ви се, престанете вече! Да дадем думата. Това не е психиатрия тук, да, Тихомире. Какво не е тук? Не е психиатрия, моля ви се. Така, какви лекарства пием или кога ще мине всичкото това? Тази лудост. Тази лудост не минава, тя се контролира и с времето се облегчава. Доста постигнах за една година. За една година доста голям напредък постигнах с професионално. Какво има на Емили точно? Обясни ми сега чисто професионално, какво има на Емили? Хиперкинетично разстройство на личността, потенциално опасна личност, хиперактивност и още две състояния. Емоционално нестабилна личност. Това личностно разстройство, мисля, че имаш. Личностно разстройство, да. Имаме телк, 50%. 50% имам телк, да знаете. Имам телк, опасност. Не се шегувайте с защото е опасна на улица. Какво ще рече, че е опасна на улицата? Не бе, откачам, фърлям, почвам да помитам, да чупа, да троша. Взима павето, всичко бръща може да се срине тук. А не можеш ли да се контролираш? Не мога. Викам. Контролирането ми е да ходя по магистралата. Един мъж тръгна да напади, тя го събори на земята. На павето. Еми, мъжка сила! Аз имам един въпрос. Това не е ли достатъчно показателно да не взима шофьорска книжка? Не, по законите абсолютно на нея и разрешава да взима шофьорска книжка. Не, според теб, според твоето мнение. Ами тя добре се справя на пътя. Тя аз много на пътя добре се справям. Тя много адекватно си кара, между другото. Така, аз имам тук един въпрос ти към Елизабет. Mm-hmm. Но като си лесбийка, как имаш дете? Аз не съм лесбийка, аз съм тя бисексуална. Тя бисексуална, тя не е лесбийка. Да. Знаеш колко много лесбийки има деца? Това не значи. Реално аз съм бисексуална и имам съм връзки с мъже и с жени. Въпреки, че връзките ми с жени са много по-малко, те са две на брой в целия ми живот. И аз съм ти третата връзка. И така, имам дете, да. Факт. А как е секса с между мъже и жени? В смисъл, как го оценяваш като твое преживяване, като усещане? Като мой експириенс, така да кажа. Ами и с мъж ми харесва и с жена ми харесва. Усещането е различно в двата пола. А сега кой ти харесва повече, секса с Тихомир или с Емили? И с двамата. С него. Абсолютно и с двамата еднакво. Еднакво? Да. Много е хубаво наистина. Много хубаво ме люби тя. Спести някой. Хубаво те люби. Добре. Спокойно. А ти хубаво ли я любиш? Ими аз хубаво, аз си гърча тялото, пребелвам. Тя е пасивна. Аз съм пасивна, да, пасивна. Тя е пасивната в случая. Аз съм пасивната и така. А тя е активната, а тя е пасивна. При него съм пасивната, той е активни при двете. Ти си активен все, ти си активна и пасивна, ти си само пасивна. Точно. Аз съм пасивна с... С всички. А тя е активна с мен и той е активен с мен. Да, точно така. Той разправя, да, същото го каза и той. Добре, колко пъти в седмицата виждаш детето ти или в месеца и
на какво го възпитаваш? И как ще му обясниш на детето за тази твоя връзка? Така виждам го един път месечно. За сега той е на 5 годинки. Той е прекалено малко, за да му се обяснява какво ти е добило. За момента живее при баща си. Така сме се разбрали и мисля, че така е по-добре за детето. Така е по-добре. Окей, абсолютно. Всички сме съгласни, че така е по-добре за детето. Да, абсолютно. Но... Това не казвам, че за времето няма да се промени, но за сега така е по-добре. Добре, хубаво. Що ме е по-добре така? Искате, имаме една история. Емили, моля ти се. Искам, ще пуснем телефоните. Пуснем ли телефоните, няма да мога да разказвам историята. Аз знам каква история имаш да ми разкажеш. Кой ще я разкажа от вас? Емили, моля ти се. Сега слушайте внимателно каква история. Преди да пуснем телефони, защото после телефоните почват звъненета. Пускаме ги сега, но преди телефоните имаме една велика история. Аз не знам дали е велика. Имаме история. Сцената е твоя. Не разкази много така. Историята е за инвалидната количка. Значи, няма да казвам името на момичето, няма да казвам възрастта, но имаше един случай, бяхме отишли на гости да правим, нали, там да си говорим и да се запознаем, нали? Лайв да правим с едно момиче, което е инвалид от дете и е в количка. С имало е някакви проблеми в гръбначния стълб. Да, първо обясняме толкова по-друго. И отидохме, правихме лайв. По-обрано, моля. И след това, знаете ли какво се случи? То си падаше по Тихомир още отпреди от фермата. И след лайфа, майко мило, ела, гледай какво става. Толкова бързо разкопчава дънките, толкова бързо го вади и веднага... Това не добавя без подробности. Казах ти да бъдеш по-обран. Еми това беше. Просто не мога да повярвам как инвалид, човек, който се бори за живота и който иска да живее, как може да си мисли за такива неща и докато прави това с устата, с дупето, подскача на трите пръста. Стига, моля ти си, това прекалено. И той бърка в това, плюй. Боля ти се! Боби е в потрес. Това ли дойдох, Боби да е в потрес от нас? Плюй, бърка, моля ти се, Ели, разбрахме. Престани вече, смисъл, исках само... И вика, и тя вика, моля да дигни ми памперсчето, а то е за друго да им бъркне в дупето с пръсти. И там има лайна, има... Моля ти се, престани! Моля ти се, вече излизаме извън на това. Не, не ми стане неудобно. Стига, стига, не, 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 не. Толкова бързо вади кура, че... Моля ти се, Емили! Стига, моля ти. Стига вече, това вече става. Да, весело. Стига вече. Сега може да пуснем телефоните ли? Киро, пусни телефоните, моля ти. Хора, стига вече! О, ес! Стига, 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 поставете телефоните и да... Малко по-възпитано, моля. Да, дайте възпитано. Така сме говорили. Колко говорихме преди предаването и от вчера ти не слушаш. Защо не те слуша? Не си я възпитава правилно. Не трябва тежка ръчица. Не знам какво и трябва, но... Тежката ръчица на закона. Харесвате ли екипа на Емили? Харесвате ли екипа на Емили? Емили е коледно настроена, нали така? Това е костюмче. Костюмчето, не екип. Айде, почваме обажданията. Мери, край. Чек. Ало, добър вечер. Добър вечер. Чуваме ли се? От Слоги се обаждам. Чуваме се, да. Здравейте. Чуваме се. Ами, значи, да, максимално кратък. Съм искам да се обърна към Тихомир. Видимо ми се вижда по-адекватен човек. И ми е интересно как можеш шампион по културизъм, мъж, който има фигура за сваи всяка жена, накрая се оказва по пътя на разврата. Според мен този човек си прави някакъв вид реклама с това нещо и още повече смисъл говорите за пълна разврат. Според мен съобразявайте се малко, има и деца, които ви гледат, смисъл такава погнуса направо не е окей. Смисъл поне мисля, че той е по-разбран човек и ще разбере за какво става, за какво му се говори. Смисъл, това ако беше по времето на комунизма, нямаше ли има такава погнуса и такъв разврат в момента, който го правят. Нищо лично към никой, смисъл, искам да се обижим така, така, да ти смиря, братле, пак ти казвам, се образява и се поне ти, смисъл, защото не се вижда да си такъв човек, смисъл, олигофрен. Добре. Това е смисъл, което иска да го кажа, айде, лека вечер. Благодаря ти, лека вечер, отговори на човека, докато път. Така, ами аз по принцип искам да кажа, че, нали, това случай с Емили е малко по-специфичен. Но само по себе си това не е, нали, ние направим някакъв разврат, това между нас е просто любов.
Просто ясно, че защо хората обичат да вършат времето назад. Ами те трябва да си свърят часовника. Живеме в 21 век и удаване сме по времето на Хитлер. А трябва ли да има така показност, каквато ви имате? Също кажа, да. Не сме по времето на Хитлер и по времето на Байтош. Трябва хората да си пуснат TikTok. Трябва хората да си пуснат YouTube и да видят какво има там. Нали? Има много по-неприлични неща за деца. Насилие върху животни и така нататък. Да не говорим за други неща, какво се случва с семействата, как хората пребиват жените си. При нас е просто на любов. И аз просто, аз не съм направил лошо на никой. И просто се обичам. Искам да покажем, че се обичам истински. Не е за реклама. Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Давай смело. Всички те слушаме, 6 човека в студиото, те слушаме, се, 7 даже. Да, като ме слушате 7 човека, направо казахте това, защото ви писаме ден не раз по телевизията. По телевизията? Дано да пукнеш. Не, дай така бе, Емили, дай да се... Не го правим за рекламите за пиар, наистина се обичаме. Ние се обичаме истински и ние държим един на друг. Това, че не сме само двама, това не е нищо. И хората просто разбиваме стереотипите. И хората, като видят нещо по-различно, те го мислят за разврат. Да. А всъщност, нито правим често секс, нито нищо. Те хората си мислят, че всеки ден правим секс. Алло. Ние сме заедно, за да се подкрепяме, да се грижим един за друг. Тук не говорим за разврат. Тук говорим може за... Може ли да се изкажете и да пускаме тогава база? Любовта няма граница. Алло. Добър вечер. Добър вечер, здравейте. Добър вечер. Искам да попитам вашите зрители. Гости по-скоро. Тази тяхната сексуална връзка, според тях, модерна ли е за съвремието или вече демоде? Модерно е. Това е най-модерното нещо, което може да съществува. Вече връзката между двама е устаряла, устаряла. Тази връзка не е демоде. Това са връзките в бъдещето. В бъдещето ще има такива връзки все повече. Тепъра на фризата. В чужбина са много повече. В България са много малко. Просто благодаря и слушай ви. Може ли само нещо да допълня? Да. Сега. Боби, обръщна се към теб. Знам, че се интересуваш на тема религия, нали? Много. Точно така, започвам от там. Вашата връзка не е модерна. Вашата връзка е демоде. Това, когато вашата връзка или тройка, четворка, пелот, спати и така нататък, всякакви такива сексуални ориентации се случвали в древността. Заради такива връзки, древността или античността се е загубила. Върху тази основа съществуват религии, защото това е позволено само при политеизма. И новите, модерните за време религии, като християнство и ислям, там е абсолютно забранено. Защото тогава на времето цялото общество тръгва към деградация. Затова съвременната история разделя античност от средновековие. Политеизъм към монотеизъм. Това, точно тази вашата връзка не е модерно, а това е оживелицата на човек, това си изказва мнението. Добре, добре, хубаво. Разбирам. Разбрахме. Благодаря ви. Помисли върху това нещо. Наистина е интересна тема. Ако се интересуваш, помисли само при политеизма съществува такава морална градация. Точно това, което казват, жената е за разплод, мъже е за удоволствие. Това е било в Древен Рим и в Древна Гърция. Добре. Не е измислено сега. Не е благодаря ти, много ти благодаря. А сега, покрай това, човека каза една дума, която ще споделя преди да пуснем следващото обаждане. Морално ли е това, което вие правите и къде отидоха семейните ценности? Морално е. Аз тук бих казала, че е напълно морално, защото е важно в едно семейство да има истинска любов, а не да има тормозене на жената, не да има бой, не да има тормоз, изнасилване, изневери и още тем подобни. Той да лъжа в очите, че обича да се пише с някаква друга. При нас... Ами точно, при нас всичко е открито. При нас... Ние се обичаме истински. По дяволите, разберете. А тези, които се бият в градите, се казват, че са много верни, да. те не казват на жена си в очите, че изневеряват. Те викат, обичат много, в същото време си пишат по чат с друга. Ама яко... тя и Емили ходи по други. Чай сам, при мене се знае, аз поделям това. Няма при нас нищо скрито да покрито. Кажи сега, техното е много по-голем разврат за мен, отколкото нашето. Дай, пускай. Добър, да, ще кажеш след това обаждане. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Аз се обаждам само да кажа, че току-що видях, че сте на лайф и се обаждам да кажа за това, не се месете на хората. Хората се обичат, такова нещо харесват. Това няма нищо лошо, тихомир.
и Емили са страхотни, другото момиче не го познавам. И ви пожелавам на всички светли празници и всичко най-хубаво и не бъдете толкова лоши. Благодаря ти много. И на теб весели празници и много любов. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Дочуване. Те хората са просто те, които ни опознават. Аз не мога повярвам колко начумерени, зобни хора има, които въобще са забрали да се усмихват. И ми да ходим направо на гробищата и да плачем, ако говорим за целост. Въпросът е, че ви гледат деца и някак... Ма те деца гледат на всекъде, тъй като родителите са... Искам да кажа, тук родителите би трябвало да ги ограничават от тези неща, според мен. Не може един родител да си позволява на детето да влиза в... Аз ако се съобразявам с децата, не мога да правя един метър на всякъде, нали, да се рови навсякъде и после ма то гледат. Ами то не е само ние сме така. Доста има и хомосексуални връзки в известните личности, доста значи, известните личности, да, като един Джордж Майкъл, един Фреди Меркюри. Ако гледаме така, деца... ние се сравняваме с тях, нали, в случая ние сме доста по-странна, нали, ние сме триада, но в случая ние не се опитваме да пропагандираме разврата. Просто да покажем на хората, че наистина... Че има и такава любов. Че има и такава любов и реално, че ние се обичаме, ние се подкрепяме и се грижим един за друг. И това е факт. Не трябва да го свързваме. И живеем като абсолютно нормалните хора. И само да кажа... Вечеряме, закусваме, излизаме на разходки и абсолютно нищо, кой знае. Давай следващия човек. Разбрахте, правим се, че ги празнувате, ясно ли е това? Но важно да се знае, че ако се гледат по този начин, трябва да гледам Иран за пример. Да Иран. Добре, обаждането ще разкажеш. Добре. Трябва да спреме интернета, ТикТока и Ютуба, ако искаме децата да не се развръщават. Добър вечер. Аз съм виновен. Добър вечер. Аз искам да питам хейтерите, които толкова така пишат постоянно коментари. Защо когато, както в случая те са трима и пише развръзката си е проблем, а когато има двойка, която се изневерява непрекъснато, именно, там няма нищо лошо. Да, разбирам. Наистина хейтерите не разбират на къде отиват и на къде бият. Просто ние сме едни хора, които се обичаме истински и живеем заедно и искаме да остарим. Аз най мраза лъжата и прикритото, да се прикриват и да такова. Ние като цяло сме. Абсолютно. За това хич да не ви е пукал и давайте повече думата на Чишо да говори и той. Искаш ли още такова? Искам. Още. И също така исках сега да разкажа една история. Само да кажа преди това аз нещо. Да. Сега, искам да кажа. Колко? Нямате представа какво се случва в ТикТок и в YouTube, между другото. Ако развръщавам децата, това, което може да видите децата, какво намират в ТикТок и в YouTube, е една десета. Затова предлагам... Аз съм повече в ТикТок, така че аз мога да кажа. Гледайте как, ако искаме да гледаме ценностите, обърнете се към държавата Иран, спираме YouTube, спираме TikTok и тогава... Както и Северна Корея. Няма да ви кажа копче. Иран, Афганистан... Но ако искате да се правите на европейци, ще ви дудна всеки ден за разврат. Абсолютно всеки ден, от сутрин до вечер. Или избират Иран, или избират европейците. Ще европейците им и американци. Между другото, според мен нещата трябва да се посредат, трябва да се балансиране. Не може съвсем разврат. Искам един коментар да прочета. Добре. Знам, че имаш история да разкажеш. Според мен, Елизабет иска да е стихомир, но за съжаление се налага да бъде и с Емили. Не, не е така. Това, което го пише, дано да умре. Ало! Не, като за тя заклетви! Това е за база на марка на Емили. Ало! Не, аз наистина искам да умре този човек. Няма никой да умира днес. Трамвай косите да му влачи. Ако ме изоставят, ще се самоубия. Добре, не спади в някакви кризи, моля ти. Никой няма да те изоставя. Мамка му има много хора. Не, без такива езици. Има много хора, които искат да си говорят. Малко по-кратки. Добре, по-кратки, давай, дигай. Давай тук да... Имаме много обаждания, много хора, по-кратки. Обаждане, после ще скажи историята. Така, аз искам да кажа, че... Чакай, ще разкажеш ти след малко. Добре. Кажи ау. Ау. Ало, да попитам момичето в средата, Бетина Караколева ли се казва? Не, Елизабет Зарева се казва. Защото ми е позната, мисля, че съм я виждал в социалните, в дружба. Там ли работи? Не, дружба. Не, Елизабет Зарева съм аз. Тя от Надежда, тя разказа историята. От Орландо си по-скоро. Ето, тя ще е близо, ако такова нещо стане с Емилин, тя ще е близо. Нека сега Елизабета каже само нещо набързо. Кажи друго. Да, че аз реално нито ще изостава Емили, да го кажа пред вас, пред всичките, нито ще изостава Тихомир. Ние ще си живеем, може би, доста дълго време, надявам се. Тримата ще се обичаме и ще се подкрепяме. Това, което си мислите, че ние с Тихомир ще се събереме заедно и реално Емили ще бъде излишната, това не е вярно. Мисля, че след време ще се убедите сами.
ако питате, това мога да ви кажа. Защото аз съм изключил по сериозните връзки, до сега само съм. Да, добър вечер! Така че не мисля, че. Добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Искам да се обърна към мен или Тихомир, че ги познавам. Мария. Много свестни. И слугават много хейтери. Както има в чата. Марианка! Марианка, целувки! След малко ще кажа и за теб. Обичам те, Марианка. Да знаеш, много целувки, любов. Защото Емиле познавам и има много интелигентно изказване. Благодаря, Марианка, ти се обаде, не съм, много се радвам. Много се радвам, че ни гледаш. Поздрави. Целувки. Целувки. И от мен целувки, не можа да се свързва, и сега се свържах, че беше. Добре, благодаря ти. Давай следващия сега, като затвориме. Още един зрител, тогава ще разкажеш това. Да, и после, да. И тя има, и всеки има нещо. Не, първо е ми ли ще разкажеш. Добре, дигнахме ли? Ало, здравейте. Добре, ще разкажеш за Лилото. Добър вечер. Така, искам няколко въпроса да задам, ако може, на Емили. Първо да попитам като цяло с какво се издържат с Тихомир, откъде вземат пари и се издържат. Аз съм диетолог, завършил съм диетолог и съм завършил, занимавам се с хранителни режими, диети, отслабване на хора, трансформация на хора и фитнес инструктор и това работя. Но това ти стига. Не работа. Те не работят и ще почнат работа от януари, само аз в момента. Какво ще почвате от януари вие? Ами не знам дали да го казвам пред камерите. Ще разберете по-късно. Не нещо... Не нещо незаконно. Не е незаконно и така. Но е свързано с медии. Не знам дали... Журналисти? Емили ще става журналистка. Да, но не казваме коя медия. Не казваме медията, но ще става. Но ще бъда репортерка. Да не се окаче в стар репортер ще е. Не! Не! Между другото, че не е писани тайно споразумение. Не, ти ще да разбереш. Той си знае коя е. Ти ще да разбереш. Така. Цукини. Да, аз ще си работя със себе. Добре, това разбрахме. Емили ще стана репортерка. По принцип, Емили, старото име, предишният си живот, тя беше Даниел, нали така беше? Да, точно така. Не съм била така, млъкнете веднага, затворете телефона, моля ви веднага. Затворете телефона. Чухте ли какво казах? Сега, обясни сега ти. Казвай, ти си наред. Не искам изобщо да се намесва старият ми живот и миналото ми. Просто сега живея един много хубав живот. Аз също да, не ми е окей. Мари, ти искаш да казваш нещо? Разкажи историята за Лидия. Айде и се успокой. Значи, и искам да кажа, въпреки че съм с тях в една прекрасна триада и с истинска любов, аз имам и още една връзка, която... Паралелна. Паралелна, вече баш паралелна, която води от около една-две седмици с една много прекрасна и готина, яка, здрава жена. Казва се Лидия, на 38 години, от Плевен. Висока 1,90 и около 90 кг. Огромна, с големи ръце. Не, господине, това е идеалът и за жена. Той ще не е вярно. Ако я видиш, не е вярно. Да не ги запознаеш, защото той ще ти открадне веднага. Не се обаждай. Повече няма да я видиш. Не се обаждай. Ще й падне на колене и ще й предложи веднага. Искам да кажа, тук не съм с ваше чувство, но наистина държа и на Лидия от Плевен и... Я обичам. Замете, че триада да бъде. О, не. Ние сме затворили кръга. Триъгълника. Да, триъгълника кръга. Те са го затворили триъгълника. Да, се обърках. Да, затворили сме триъгълника, така че ние с него нямаме вече и щах за нови членове в то имате само един член във вашата връзка. Буквално и преносно. Може да станем квартет. Не, няма как да станем квартет. Това е вече обсъдено. Емили, не мисля, че си го обсъждаме. Айде, дигай, престанете да се целувате. Добър вечер. Ама няма... Няма как да не се целувам. Моля ви се, обаждане имаме. Киро, дигай. Айде, дигнато е. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Предполагам, че знаете кой се обажда. Или? Здравей, да, здрасти, Алберт, как си? Здравей, Алберт, как си? Остави го да се скаже. Чудесно. Ами, така, на първо време питам, Тишо, защо при положение, че казваш, че най-много мразиш лъжата, лъжи изговаряш най-лесно, на първо време. На второ време, защо мишта по средата се прави на ни лук яло, ни лук мирисало? Има слух, че има не едно, а две деца. И защо
всички си позволявате да се подигравате на Емили, както и тя включително сама се подиграва с себе си, нали, който, нали, уж да облачава нещата, но всъщност е адски обидно и унизително спрямо нея. Така, аз искам да отговоря. Това какви слухове имат, това си е мой личен живот, първо да кажа. И второ, Алберт, не мисля, че ти си човека, който ще ми каже кой, на кой се подиграва. Аз не знам с какво видя ти, аз да се подигравам на Емили или на Тихомир. Вижте, само в този лайф видях достатъчно много пъти, в които Тихомир се подиграваш на Емили и ти се подиграваш на Емили. Моля да се изслушаме, ако може. Добре, един конкретен въпрос, моля ви, защото... Конкретен въпрос, Алберт, ако обичаш. Конкретен въпрос. Защо Тихомир не спира да лъже толкова много? Е, това ми е един въпрос. За какво лъже той? За какво ли не? На първо време не е завършил нищо от нещата, които казва. На второ време, само да кажа законово, нямате право да карате каквито и било автомобилни средства, поради факта, че нямате книжки, нито един от вас. Да, защо се подиграва? Добре, разбрахме, благодаря ти, че се обади, приятел. Давайте на въпросите. Искате ли да отговорите? Да, аз за превозните средства, нали, аз си карам мотора, те ще си кара книжка, те нямат книжка. Това не е така, ние не лъжаме, че всеки знае, че Емили няма книжка, тя не е карала мотора. Просто пред блока, пред входа, това на когато го паркирам. Аз и имам, отдавна си карам мотор. Що се отнася за това, което аз съм завършил? Всеки знае, че аз съм завършил Национална спортна академия, спортен факултет и кинезитерапия. И това, което съм завършил в НСА, Василевски. Разбрахме, завършил си каквото трябва, дигай следващия. Да. Разбрахме го. Това, давай следващия. Ало, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Може ли да попитам един-два въпроса да ви задам? Да. Така, не знам точно към кой, в момента не гледам на линия. Исках да разбера само, ако ви си осиновите дистенция, как ще го гледате, как ще му обясните стримата, нали, кой какъв е? Или искате да си направите ли се, без да осиновявате? Кой ще отговори на този въпрос? И аз бих отговорила, много интересно. Давай ти почни, да? Аз също го виждам. Ами, съвсем спокойно бихме обяснили на детенцето, че Елизабет е негова майка, Тихомир е негов татко, а аз примерно съм негова сестра. Съвсем спокойно. Е, как така? Как, добре, ако то, нали, то ще дойде момент, в който то, нали, да сте горе-долу 3-4 годишна възраст, ако видите си странно при бащата, да са си легнали, не е ли малко странно, или да знам, да. Така, аз искам да отговоря, нали, тук, да допълня Емили, че ние за сега нямаме никакви такива изгледи в скоро време да имаме така или иначе деца. Не мислиме и, че ще имаме някога. Добре. Така да го отговоря. Разбрахме. Така, че не се притеснявайте, няма да развръщаваме децата. Не се притеснявайте. Мисля само, че не е да попитам Тихомир, нали? Но не мислим, добре, да, сега нямаме такива планове. Нямаме планове. Добре, Тихомир, да, Тихомир казва, че е известен. Защо си мисля, че е станал известен с това, нали? Нали всяко чудо за 3 дни? Да, фермата, окей, супер. Той като жена много не му отиваш, между другото по-красиве като мъж, жената не му ходиш и милиса. Но, нали, защото казва, аз съм известен. Нали, известен трябва да се запомнят хората с нещо, нали, да си известен. А сега, нали, те ще запомнят. Естествено, тя много ютубъри има, много инфлуенсъри. Добре, може ли конкретен въпрос, защото просто много хора се обаждат и просто там много дълъг въпроса. Ей, ама ти си обаче страшен, да знаеш. Е, страшен само като... Всеки път ме кастриш. Ама защото се обаждат ти водиш монолог. Защото има за известен, ти всеки път ме кастриш. И напиваш горе и хората си правиш тъй. Ама има много обаждани, хората се сърдат, че не може да се обадат. Добре, нека да ми отговорите, що са мисли толкова за известен и готово затварям. А, ти направо ме изяди с парсалите. Айде ме, Тихомире, давай, че ме на жената ме изядеме. Спокойно. Не знам колко съм известен, но като излеземе навънка на улицата, на всеки 10 метра спираме, защото хората искат си направят снимка с нас. Ма май най-повече искат да си правят с Емили вече снимка. Еми да, така е. Предимно с нея се. Така че ако това е, ако това е някакъв мерил за известност, аз не съм целял да съм известен, нито си мисля за известен, но постоянно хората искат да се снимат. Нито пък аз съм целяла. Това се хората искат да се снимат с нас и така нататък. Аз нито имам самочувствие, нито парадирам, че съм. Добър ден. Здравейте.
вечер. Добър вечер. Добър вечер. Объркай. Значи, ти се врат, ако имаш малко акъл, тя не те обиждам. Ако имаш малко акъл, ще ще си фаниш една жена. На колко жен си, извиня? 36. На 37 съм. 37. Брат, съветвам те да не се занимаваш. Фани си една жена, живей си живота. Това е много смешно, брат. Не, това е най-хубавото. Това е истинска любов. Кое е истинска любов? Ми да сме трима, а не двама. Да, и диди не да и тръмесет. Ей, дано да умреш! Майка ти да е баба! А, моля ти се! Ще те закопа в гроба! Ще ти еба! Ще ти еба, майка ти! А, моля ти се! Стига! Деба, твоя добре, бе, майка, деба! Какво става, бе? Ма защо е? Защо не сте образовали добре? Нали казахте, че образование има? Защо псува? Ало! Тя нарочно... Ето! Ама виж как ме наричат! Аз нямам нищо общо с тъпите травестити! Ало! Ти искаш говориш, кажеш, не съм длъжна. Как като аз отговорих на Алберт? Как му отговори? Не съм длъжна да отговарям точно. Ма как не съм длъжна? Той ме нарича така! Няма да ме нарича така! Ама те трябва да си свикнала вече с това. Шо го закопам в гроба! Добър вечер! Добър вечер! Слушаме ви! Аз имам само един въпрос към всичките. Защо след като се вижда, че Емили е психическо нестабилна личност, защо другите двама се възползват чрез нейното психическо състояние да изпъкнат и да станат уж известни? Добре, защо? Откъде разбрахте, че ние се възползваме? Мен това ми е интересно да ви попитам. Аз, откъде разбрахте, че ние се възползваме? Аз съм известен много преди Емили. Не знам дали си гледала BTV фермата. Аз изобщо съм известна, но откъде разбрахте, че изобщо се възползваме? Докъде стигнахте до този анализ? То е видно. Първо Емили стана известна с тротинетката. Аз я направих известна с тротинетката. Ти направи известна тротинетката, където цяла България снимаха по магистрала. Ами да, аз я купих тази тротинетка, тя е моя тротинетка. Ами ето, значи ти пак се възползваш от нея, за да станеш известен. Как значи ти двамата сте двама използвачи, които се дегизирате. Ти се дегизираш като Емили и караш... Значи искам да подчертая, че тук Тихомир и Елизабет нямат нищо общо в това, че аз съм известна. Не мога да го разбера, че не мога да се обичаме тримата. Значи Тихомир не е карал с 120, аз съм карала с 120. Но защо караш? Еми да... Не, верно, Тихомир се обичал като Емили, е карал с тогетката, за да може да печели един друг. Защо ни се набутват някакви трима, да не ги цитирам какви, които разбирате ли са... А ти каква си? Некои ще те запомни ли живота? Които са уж известни с нещо. Извинявайте, ма вие с какво сте известни? Я ви кажа за тебе, какво ти си постигнал живота? Живееш си мизерния, жалък живот. Всеки ден едно и също. И никой няма да те помни, мила. Никой няма да каже една дума за тебе. И ще си умреш такава. Аз мога да си живее жалкия живот, но ти съответно не знаеш кой разговаря срещу тебе. Аз не парадирам, че съм известна, защото вие парадирате, че сте известни. Кажете ми вие с какво сте известни. Ама, вижте, аз ако не съм известна, няма да ме поканят в това студио, мило. Хора, добре, разбрахме, Киро. Тебе, що не те покарат, а? Я ми кажи. Моля ви се, добре, няма никой на никъде да се кани. Стига вече. Без такива женски караници. Някаква си курва тук. Не, моля ти се! Съобразявай се, момиченце. Не сте възпитали правилно. Не ви върви възпитанието. Те първо ще ме възпитавате. Ама ти трябва да слушаш повече, любов. Мяо, не мяо. И нейното кралство искаш ли включва? От Великобритания се обаждат. Да, наследника на Чърчил. Великобритания! Айде от Великобритания. Да видим какво става. Ало, добър ден. Добър вечер. Вечер, да. Добър вечер. Как сте, Емили? Добре сме, всичко е наред. Водим хубаво. Много поздрави от Токсикси комьюнити от Митко. Какво? Големи сме фенове. Благодаря. Благодарим много. Добре, благодарим ви. Това беше очевидно. Еми, хората имаха да кажат какво има. Че са фенове. Те хората не могат разбърт, че това си хората напиш, защото са насочено. Никой не очаква. Нито аз съм искала да стана известна, нито такова. Нито пък добър вечер, Емили. Аз не съм го очаквала. Просто си карахме тротинетката. И те ни снимаха. Никой не е планирал това снимане. Нито съм я снимал. Аз. Не! Без да казваме. Добър вечер. Добър вечер. Емили, как си? Добре съм. Всичко е наред. Как си?
Много се радвам да ви видя тримата. Благодаря. Ние сме се пожелавам ви много добра и успешна връзка тримата. Благодаря. И да си бръснете травеститските задници. Кошмар. А ти да си бръснеш педераския. Добре, защо трябва да... Ще сложа колана и ще те еба. Обаче виж човека много деликатно такова. Да, това много. Започваме да две минути такъв диалог, да, нали, хубав и накрая да хац. Внимателно, да, да. Това е специалист. Вече, той е специалист. Искам без простоти, моля ви се. Нямаме нищо общо с травестите. Добре, ме разбрахме. Престани да псуваш. Простите ни избежда. Спри се. О, край. Край. Ще има разговор. Ще има разговор. Има въпрос към Емили. Да, заповядай. А вие от колко време сте заедно с Тихомир? От година и половина. А с Елизабет от един месец и половина сме заедно. И вече приятел от две седмици. Не, оставя да си скажа жената. Още не ще да ви питам, обаче си забрах мисълта, само чакайте малко. Вие как мислите да си развивате бъдещето? Да, ние си развиваме бъдещето. Как? Се обичаме заедно. Ние сме по-развити от най-развитите. На къде повече да го развиваме това бъдеще? Аз си имам успяла работа, изкарвам пари. Аз си имам успяла работа, ще ставам репортер. Какво? Ти ставаш репортерка, леле. Ние не сме недоразвити. Вие сте колеги с... Престани, не сме... Вие трябва да работа. Вие трябва да наваксате. Престани. Национална ще бъде тя. Ние сме си развили достатъчно живот. Ама на една и съща трудова позиция сте, бе. Вие сте колеги. Все още не сме. Ти нали си репортери ти? Все още не сме. Престани вече. Как репортер... Как? Не знам. Ще вземат за репортерка, само внимайте тогава, Коста. Тя има предложение за медии, за телевизия, за репортерка. По-развито от това здраве му кажа. Вземи един телевизия. Не искам да познаваме какво е. Добре, добре, окей. Но е национална онлайн медия. И доста известна. И за световна хората... В световна медия. За CNN. За CNN не се работи. Не, CNN, бе, стига, бе. Не се знае. За BBC. Сега не знаме аспекта, дали ще позволи да се каже за това. Хората ги яд, защото ни дишат прахта постоянно, разбираш. Нещо още с зрителката ще говори. Не, давай следващия зрител. А вие времето ли ще показвате или новините? Времето ли новините? Ще се разхождам по Витушка, по НДК и ще разпитвам хората за живота. Абе, не каза си път човек, с тия глупости, бе. Кой ти каза да говориш? Че... Нямаме право да издаваме тази информация. Конфиденциално. Конфиденциално, да. Да, ще разпитвам хората по Витуш. Каква е? За различни неща. Ох, господи. Интерес. Хора, покрийте се от Витушка и НДК. От пролета. Сега ви е момента да се скриете. Няма да стане. Как ще ходиш по домовете, бе? То е забранено, бе. По домовете с камерата и с микрофона. Аз предлагам с мотора на прекъсвач по Витушка и с микрофона държиш успореността, им задаваш въпроси. Топа, се и оператора с гледано между другото. Въпрос може ли? Да. Имайки предвид, здравейте! Който се излива върху Емили, се пак зачитава, няма да е винаги при нея. Не те ли е страх, че по време на такъв тип интернет може да те нападнат? Не ме е страх, защото аз плюс това ще имам охрана, ще имам оператор, ще имам двама охранители и аз ще бъда с микрофон. Здравейте! Тя има оръжие в себе си. Тя има оръжие? Дори ще имам и оръжие. Какво оръжие? Пистолет, Макаров. Има... Какво? Да. Значи, 9 мм. Тя има регистрирано... Ма кой ще ти даде оръжие на тебе? Тя... Чакай, бе, има... Тя има регистрирано официално газово оръжие от КАТ подпечатано и има газов шпрей. Само ако се докопате до нея, ще ви види сметката. И това, убивам. И това е по закон. Това е газов пистолет, да престани вече. Ма има и кой да ми даде и боен. Няма да ти да. Имам приятелка, която мама уреди да ми даде боен. Хора, слушайте ме. Стига си, хора, боен няма ти там. Ще ми дадат и боен и просто да внимават. Само ако се убивам закачат... на месо, стрелям на месо, ако ме бъде. Живляш затвора. Стрелям затвора и там се седа и там се самоубия. Само внимавайте на полиция. Тя е по-опасна от мен. Здравейте. Ами, успокояващо е. Успокояващо е да пазя дистанция от нея. Много успокояващо. Трябва да се внимава с мене. Просто си е много успокояващо. Е вълата, само така. Пистолет, нож, спрей. Всичко е разрешено. И подпечатам... Не, за жълта книжка, Телко. Нямаме жълта книжка. И също така ще имам и бокс. На двете ръце. Нож, пистолет... Ти в храница ли ще ги носиш тия неща? Ножа отзад,
Пистолета тук е спрят. Чантичката и боксовете. В и две ръчни гранати. На зърната. Значи, граната, да. Не може тя да си рискува живот и да няма... И охрана. Тук забравихме и двама охранника. Съжалявам много, но първо след... Ма къде си рискуваш? След нападането в КАТ има разрешение от полицията да носи оръжие. Точка въпрос. Говорили сме с полицаи. Какво нападане? След нападението в КАТ. Кажи за нападението в КАТ. Имаме разрешение. Мъж в КАТ се опита да ме нападне, се опита да ме бие и да ме заплашва, но полицаите го обезвредиха на време, но той ме заплаши с думите, че все някога ще излезе, ще ме намери и ще ме убие. Човека чака, ама ти моля спреш товарния влак. Влака не се спира. Пред влака се хвърляш. Добър вечер, тихо. Здравейте. Здравейте. Обаждам се само да ви кажа, че аз съм ви голям фен и да помоля ви за една услуга. Да. Емили, ще спеш ли за мен кате-кате? Не, няма да изпея кате-кате. Кате-кате-кате. Любимата песен на Фики. Кате-кате-кате. Айде, разкарайте се, затваряйте телефона. Защото има някакъв изрод там до тях. Ти пък как гърши, че... Изрод. Еми изрод, защото почна да обижда и да вика там. Кое това кате-кате по принцип? Някаква песен. Ало, добър вечер. Добър вечер. Искам да питам Емили и Чекомир. Те имат две котенца и едно кученце, нали? Три котенца. Вече имаме три котки. И едно, и котето на Елизабет и той е при нас. Силвър. А, три котенца и едно куче. А колко ви е голямо жилището? Ами с две стаи. Хол и кухня. Хол и кухня и баня и туалетна отделно. Да, точно така, да. И стига ли ви толкова? Стига ли, да. Стига ни много уютно. И ама ви на квартира ли сте или ваше е жилището? Имам апартамент собствен. А, ваше е апартамент, те ли? Да, да. Е, браво, значи. Кво направихте с тручнетката? Продадохме я. И купихме мотор. Няма е вече, така ли? Да, да, няма я. Няма я вече, защото има много глоби. Само, и да, само и да споделя нещо е така, искам само да го така скришно да е. Значи, ако ви спрат с кола, с мотор, имате право да откажете проба за алкохол и наркотици. За алкохол е 2000 лева с 2 години без книжка и за наркотици или хапчета, няма значение, е 2000 лева с 2 години. Защото ме са маспирали, имам за алкохол и наркотици 4 години с 4000 лева. Да ви кажа само, за всяко е по 2000 лева, значи ако имате нещо там, ако сте пили успокоително, да ви кажа, по-хубо да не ходите кръвни проби, това и това, нали, съвет, съвет приятелски, защото много хора не го знаят. Да, благодаря. И ги съдят, и минават през съд, им взимат книжките, и тъй. И плащат и глоби, пък тъй, плащаш си глобичката, чакаш си без книжката и тъй. 2 години, 2000 лева за алкохол и 2 години там за хапчета и наркотици. Така. Ами, много се радвам, че се свърза с вас. Вижте, така, много ви харесвам. Обаче, тая е популярност малко, ма дразни, ама какво да правя сега? Иначе ви харесвам. Хубави сте хора. Мерси. Да. Благодаря. Ами, лека вечер на вас и живи и здрави да сте. И да се държите тримата, да не някой да предаде фронта, мислете му. Много ще ва критикувам и да знаете. Да се пазят, държите и да се обичат най-вече. Благодарим. Лека вечер. Чао, чао. Боби, хората в TikTok давай. Казаха да ми платиш време на мен и на Киро. Платени са. Плащай двойно. Двойно дай. Е, дадени са, колко повече? Дави, че тук е бахти студа, той пусна някакъв конвектор на първата степен. Абе, да иска да плаща сметката за толкова само... и държи на единия релтап. Само да ми нервирате, че ми ще откачаш, обърне студа. Няма да откачаш. Нали няма да откачаш? Еми ли падне ли под температурата под 15 градуса, почва тук да руши. Значи тук ще стане мера и ще обърнем едно. Еми ли, какво я пали най-много? Какво откача най-много? Ами ако ме наричат мъж или травестит, то си пролича. Само да я обърнеш малко на дърза. Ети зрител. Ало! Чувате ли ме? Да, чуваме ви. Здравейте, искам да попитам Емили само едно нещо, тъй като аз съм написах един коментар, което е мое мнение и виждане. И искам да попитам, след като е дошла там да гледа толкова много хора на живо, значи би трябвало да може да носи на абсолютно всяко едно мнение, което хората изказват и което и обясняват. Така че не е нужно всеки един човек, който си изказва мнението, да го кръвне. Тя има психически проблеми, бе, мила, бе. Тя има психически проблеми. Как може да се контролира един човек с психически проблеми според теб? Аз мога да се контролирам, а тя не може.
Не, аз ви разбирам, но пак искам, след като вие сте заедно, не трябва да обясните, че не е окей да кълне хора, които не познава. Няма как просто да не ги кълне, защото това тя не може да го контролира. А те защо я обиждат? Има предписание от лекар. Крайна сметка. Вижте сега, аз не съм ме обидила в коментара, който значи, болни прочете. Ние сме на правилото око за око, зъб за зъб. Ако ми удари шамар, аз ще ти открата главата. Разбирам, обаче да ме даде Боби коментара, който прочете, аз даже не я бях обидила, да тя да ме кълне. Чувай без да й говориш. Да, ще кълнеме колкото си искаме, това си заслужават. Добре, на това ви казвам, че моя коментар, който беше прочетен, не беше нищо лошо, беше моя мнение, което може би съм видяла. Ти си нямаш представа тя през какво е минала. Ако минеш през нейния живот, сега да си самоубила. Повярвай ми. Ако си в нейните обувки и знаеш през какво е минало това момиче, няма да си жива, повярвай ми. Никой няма да издържи на това, което тя е минала. Лесно е отстрани да коментирате на вас. В топлите диванчета вкъщи. Знаеш ли през какво е минала това момиче? Знаеш ли през какво е минала? И после мислите какво ще пишете под коментарите и как няма да ви отвръщат. През какво е минала? Кое е толкова тежкото на Емили през което? Еми, Томас, не са ми давали пари, не съм имала пари. Не са ми давали да ставам момиче. Държали са ме на сила момиче. Побой, тормоз и засилване. Вземат парите от телка за собствени облаги, така да го кажа. И ме използваха за пари. На нея почти нищо не е давано, поне това, което тя ми е разказвала и споделяла на мен. Еми да, войчо ми, война ми са ме използвали. Използвали са ме за пари. Да остават с не знам си колко задължения. Ти на колко години си, Емили, сега? Това също мога да кажеш. На 20, а ти си малко още. По-лошото ние да сме хората до нея, да разбираме, да подкрепяме и да се грижим за нея. Аз не мога да разбирам. Ало, чувате ли? Да, тук сме. Намалете си приемника. Да. Искам да им кажа първо един съвет, да им дам тези млади прекрасни хора, че сега, окей, обаче след около няколко години ще чуят гладни. Нито някой ще ги вземе на работа, нито ще има къде да се приберат. На пето, всеки ще си хване пътя, тя работа е ясна. Няма да продължава много тази тяхната връзка. А въпросът ми е, дали смятат да увеличават бройката, дали ще станат 4 човека. Значи връзката ще продължава, защото аз бях 10 годишна връзка. Аз не съм за времени връзки. Имал съм само една връзка през живота. Това ми е втората. 10 годишна връзка. Аз не си губя времето. Самоиздържан си, имам си достатъчно пари, имам собствен бизнес с баща ми за полекарски материали. Няма да остане никой на улицата, бъде спокоен, ще се грижа за тях цял живот, ако трябва. Аз имам възможност. Ако да, мислиш, не си с него заради възможности, това да се случи. И ние ще почваме работа. Като бройка няма да се увеличаваме. Като бройка няма да се увеличаваме, защото става пълен хаос. Повече от 3 човека за мен е хаос. Добре. Ако се влюбите пак. Е, може да имам паралелна връзка, но те са затворили триъгълник. Но аз вода паралелна връзка, както с Лидия от време. А иначе секс за пари правите ли? Тя ми е любовта в паралел. Секс за пари правите ли? Не, това най-лошо. Аз между другото през живота си не съм си поръчал проститутка. Нито са... До 26 годишна възраст бях детствен. Не знаех какво е да правиш секс. Аз не съм за секс. Аз мразя секс. Вие сте, значи, вие сте сексуалните маняци, не ние. Ние не сме извратени. Дали ако някой ти даде пари на теб, може да те чука? Не може. Предлагали са ми 1000 пари. 10 хиляди са ми предлагали за една вечер. Не може да ме чукате за пари. Предлагали са ми 10 хиляди за една вечер един строител, между другото, преди като бяга в фермата. И 1 милион да ми потръснете, аз няма да се съгласа да дам пари за секс или да ми платят за секс. Аз съм за любовта, не мога правя секс с някой, ако не усещам чувство. Не, нещо, ако решите телефона ми е там, ще ви взема една камара с Виагра. Ама слушай сега, няма как да ме чукаш за пари, няма как да ми платиш и да ме чукаш. Престани, бе, добре, Закиро, моля ти се. Няма да ти дам путка. Престани, ти няма и как да я дадеш. По принцип. Между другото, айде, дупе няма да дадеш. Добре, бе, добре, бе. Въпреки, че дупето ми може да приеме 20 см окуланче. Само да кажа, всеки ден хората предлагат пари и ми пишат на моя инстаграм за секс. С мен и с Еми. Обичам те. Много пари. Ние ако се пусетаме, знаеш колко пари ще искам. Айде, стигат. Ама аз не съм за това. Аз мразя такива неща. За мен това е разлика. Какъв е на търбов разлика? Сега, чакай малко. Обичаме. Дигна ли пак? Да.
Стига! Постоянно има предложения за тези неща, разбираш? Ало. Постоянно. Ало, искам към Тихомир да се обърна. Здравейте. А Тихомир, ти поемаш ли го отзад? Поемам го и отзад и много хубаво лапам. Престани вече! А Емили, ти някакъв наркотици? Не забрави, че в Тихомир имаме лиса. Когато дигна кръчен, за да... Не ме интересува, Киро! Не ме интересува, престани! Емили, ми го вкарва. Не, престани, не ми интересува. И Тихомир ми го вкарва и кръченцата ми са на шпагат. Всички го поемаме отзад. Всички го поемаме. Аз съм и пасив. Не, не те, престани! Дръжте, стига! Стига, че става просто тива, стига вече! Трябва да знаете, че аз съм и пасивна, и активна. И го поемам отзад, и хубаво духам. Ето това е при нас. Цирк буш. Ние сме това! Така, добре ти, Тихомире са, по принцип, хетеро ли си, хомо ли си, какво си? Аз съм всичко. Защото... Леко! Моля ви се! Аз съм джендърфлуид, не бихарен. Казах ти 20 пъти какво съм. Панасексуален. Стига. Всичко права. Ако обичам човека, хич ще ме интересува. Така. А ние ако обичаме човека и духаме и стига си! Не, стига! Това не е стига вече. Лексетон. Стига, не, да не обърнеш повече масата. Няма да я обръщам. Ще обърнем студиото с малко. Шоткач! Стига! Какво ще не правиш? Шоткач! Стига, моля. И опарам кръченцата. Стига! Ето сега ще ви покажа как си разсуши. Слушайте! Това е специалният ми талант. До година ще участвам в Българията си талант. Айде, дигай. Пододихме човечеца. Добър вечер. Добър вечер. Добро утро. Искам да попитам един много важен въпрос. Да го попитам. Не, няма важни въпроси. Въпросите не са важни. Ако приемате живота на сериозно, не приемайте живота толкова на сериозно. Това ви е грешка. Да, остави човека да попита. Искам да попитам в кое училище учи Даниел Травестита. Е, ще ти еба майката долу на мъжа! Стига! Ей! Ще ти еба путка! Но добре, аз затова ти казвам, че ще... Деба! Моля, стига! Стига си псувал, бе, любов! Успокой се! Кур за вас! Моля ти се! Маза ги ти е от Плевен! Ти така знаеш, че е от Плевен? Той знаеш какъв е, той е травестит, гей, пелерас и всичко! Добре, той мъж... Добре! Стига, бе! Стига, успокой се, Любов, моля. Се моля ти се, бъди малко по-спокойна. Няма как! Срещу хейтерите само ку! Добре! Спри се, Лиса Молевски! Тихо, бе, Любов, моля. Какъв Левски, бе, хора, бе? И ЦСК! Чакай, ще му стане лошо на Боби, ще получи инфаркт за лихо. Тихичко, спокойно, успокой се! Искам да се успокоим, преди да дигнем срещу. Не съм добре психически. Боби е една черта кръв. Вече. Ама стига се! Последен живот за Боби. Фаталити за Боби. Така, моля ви се, успокойте се. Следващия заповяда. По-спокойно. Ето го следващия. Искам да се успокоите. Аз съм ласиора в семейството, по-спокойно. Добър вечер. Ало, добър вечер. Добър вечер. Ало. Добър вечер. Не се чувате добре, по-силно. Повече алкохол за вас няма да сипвам. Не ви влияе добре. Абе, този травестит с руста коса, да го туря на пустата. Да стига вече, да не! Майката. Няма да псуваме повече! Да, няма да псуваме повече! Дано да умреш, майка ти да умреш! По-спокойно. Няма да псуваме... Няма да обаждане. И децата ти да умреш! Няма повече обаждане, две минути почивка. Чуваш ли, Киро? Без. Съм си думите поне за децата. Това не е правилно, говорили сме за децата. Добър ден! Майка ти трябва да умре. Стига, и майка. Не обажа, пак майка ти добре, ще те еба от травестита. Престани. Ще ти еба майката долу на мъсна. Я го! Ама защо на живо са толкова насрани? Ти знаеш, като ходим на полицията, като ме вият мене, се насират и подвиват от опашка и само следчица. Да, никой до сега не. Така. На живо всеки си... Но сега между другото един не ни е обидил, не ни е всеки си гълта езика на живо човек. Що не ми го кажат на живо да му отпере един шамар? Но сега никой само си трябва. Телефоните, иначе по Фейсбук са много големи.
Само по телефоните и по Фейсбук знаят. Така, преди да пуснем следващия зрител, искам да се успокоим всички от това. Но нека следващия зрител да е чита. Включително и аз искам да се успокоя. Ние не можем да го разберем. Искам спокойствие. В Тибет ще те пратим на лечение. Трябва... трябва бомбонки от канабис. Аз съм по тези части. Желирани бомбонки от канабис. Така. Успокоихме ли се? Емили, обещай, че няма послуш повече. Не обещавам. Много... Да се внимава с мене. Поне искрено. Поне искрено. Така. Ще отворя кръченце. Няма да отваряш нищо. Моля те, спокойно. Нека да е весело, бе, човек. Нека да е весело. Живота е един. Не може, тук не съм пърлухов. Имаме някакви граници, които не трябва да... Голяма, но ще го регулираме. Обещаваме. Дръж се възпитаме. Близки един месец, ще е съвсем друго. Обичам те. Айде, добър. Стига. Стига толкова. Стегни се. Айде да пуснем зрител, спокойно, балансирано. Да. Сигурен си. Да. А ти малко да нямаш такова по-бързо. Давай. О, добър вечер. Добър вечер. Аз съм фен на Емили, ще ме яде ли отдолу? Какво чакаш? Е, може и да ми го вкараш. Стига, нали? Не. Сега... Спокойно, спокойно. Ти куча ли си? Стегни се. Стегнете си всички. Повече алкохол не асипвам. Я ми дайте алкохол и на мен. Не, не, на тебе пе точно. Точно на теб алкохол, по въобще па не. Да. Повече алкохол никакъв тук в тази студио. Ало, добър вечер. Добър вечер. Искам да питам, отношенията ви с Сандини какви са? Приятелски. Добри са ни отношения. Приятелски. С Краси. Държим отношения приятелски. Аз ще говоря за отношенията с Сандини. Еми аз говоря, защото аз съм приятелка с Краси. Добре, 10 години бяга връзка с него. Ходим да, да, да. Емили, ти си приятелка с Сандини, ама нали... Хумир, имаш и по-такива отношения с него. Да, да. Аз да си ходим още на кино, караме, водиме си котките. Да, като да сме приятел, някъде... приятели сме. Приятели сме, да, с Краси. Да, да, да. Разбира нито ревност има нищо, не? Разбира се, съсъмили и всичко е наред, да. Всичко е наред. Това да се чува. И много си хубави хора, бе. Мамка му. Благодаря, целувки и много любов. Лека вечер. Да, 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 да. И помни ли, Емили, помни ли си колегите там в една фабрика работят? Да, в Леони, спомням си. Леони, да. Не си ги забравяла. Не. Ами, аз мисля, че ти бях колежка, ама може да си ме забравяла. Как се казваш? Спомняте? Ваня. Как? Ваня. Ваня. Една така лекичко, леко пълна, не много така, ама леко пълничка бях. О, ние се прегръщахме много в завода, да? Ами, мисля, че да. Ако не си прегръщала някоя друга, Ваня е често, но аз бях. Много не си прегръщала, целия завод. Пълна, помните, Ваня, да, помните, да. Аз бях, много се радвам, че се сеща за мен. Ами всичко хубаво ви пожелавам. Доколкото са си там, дано много да не въхейтят. Ей, ще ги, не знам, ще ги убия и аз тези два хейтят. Нали знаеш, лоша реклама няма. Като има фенови, има хейтери, така че... То винаги е така, винаги е така. И предайте също така поздрави на колежките. И от нашата линия там, на завода. Да, благодаря, ще им предавам. Благодаря, благодаря. И много целувки, благодаря. Здрави. И ви най-вече да сте здрави и много да се обичате. Това е най-важното. Мерси. Добре, лека вечер. Чао. Имам един въпрос преди следващия зрител към Тихомир. Да? Ти каза, че до 26 години си бил девствен. Точно така. Кой ти беше първа стабин или ти беше първа човек? Да. Или имаше... Стамбил ти е мъж първият човек, не жена. Аз до тази година не бях с жена. Не си бил с жена до тази година. Естествено. Аз го казах това публично. Аз го казах това публично. Няколко пъти в лайфа го казах, да. Че никога не си бил с жена до преди една година. Аз никога не съм бил за секса, бе, човек. При мен всичко се чувства. Това е. И той като има чувства да става здрав секс. Аз съм първата жена, тя е втората жена. Ти си му първата жена. Зародът ти се чувства. Любов, това за мен. Аз не гледам какво имат между краката хората. Пола не е важен за мен, разбираш?
аурата, душата на човека. Това са приоритети. Разбираш ли? Просто искам да кажа, че аз съм много в това отношение. Явиш, прекъсва някой от брошките. Киро, моля ти се. Ами, като прекъсва, казвай ги тия неща. Е, сега чух. Прекъсва ли? Можеш ли да разкичиш и запечиш още едно за всеки? Мога, ама аз ти как да не я... извади си я отвънка брошката. Аз знам коя камера да пуснем вече. Няма как да извадя. Така че искам да кажа, че за мен е чувството. Ако нямам чувство, най-мили брошка, не мога да правя секс. Не. Еми, моля ви се, искам да чуем най-мили брошката дали... Чуваш ли ме? Да, чуй го, са? Боби. Поговори. Искам да чуем брошката най-мили дали работи преди да... Кажи проба, проба. Проба, проба, едно, две, три. Са окей. Okay. Добре. Защото е на мисля. Така. Бях взет със състезание тогава, културизъм, вице-световен шампион станах. Имах фитнес и две зали, много работих, много, нямах никакво време, въобще не ми се занимаваше, не съм имал желание. Просто се занимавам с връзки и така нататък. И първият човек беше Краси. Общо взето. Първият човек. Емили, на тебе кой ти беше първият човек? Аз. Е, Тихомир. Тихомир ти беше първият човек. Да. И след това тя. След това Лидия. Тихомир? Не бе, и други... Говоря за сериозните, другите съм само не, бе, се любила той, и се спитала. Той те пита за секс, за любов, бе, специално за след секс, мен, кой е за бил. Секс Тихомир? И да, и преди след Тихомир други хора имало. И след да. Тихомир имало най-различни лесбийки. И тук е момента да уточня и да подчертая, че имаше една, която много зверски ме нарани, много гадно постъпи с мен. Това е Антония Борисова, тук от София, която постъпи изключително гадно с мен. Ние бяхме много близки, много интимни, много близки приятелки. Обичахме се, подкрепихме се, ходихме на бар заедно и се обичахме. И бяхме неразделни приятелки почти. Но в един момент не знам какво е стана на Антония и тя постъпи с мен отвратително. В един момент абсолютно спря да се вижда с мен, не иска да ме вижда, лъже ме, нали... Симва ми съобщенията, не ми отговаря, държи се гадно, пренебрежително и бих казала... Антония Борисова. Антония Борисова. Да, тя ми беше бившата. Тя ми беше бившата. Бившата ти е тя. Да. Преди Елизабета. Да. Преди Елизабет ми беше Антония. Само че с мене не има отношение никакъв. Тя си е само за нея. Си. Тя си е да. Само за нея. Антония никога не е била с тебе, само да. С нея е била. Точно. Е, да, да, така е. Но това е, че Антония постъпи много гадно с мен и аз затова отидох накрая в полицията да подам срещу нея жалба, защото нямаше какво да направя. Аз нито можех да говоря с нея нормално, нито да си пиша с нея нормално, нищо. Аз просто исках да бъда с нея близка приятелка, да имаме любовни отношения и да бъдем близки. А не тя да ме използва само, защото това, което тя е направила, тя един вид ме е използвала. Добре, за секс. Да дигнем и да. Използвате за секс. Ми Антония... Антония те използва за секс. Здравейте! Ох, дайте зрители. Извинявайте, че с това ви занимавам, но трябваше да история, да. Искам да ви попитам нещо. Добър вечер. Да. Добър вечер, искам да ви попитам нещо. Да. Търсите ли си четвърти човек за връзката? Не. Аз търся човек за връзка до тази година, мила. Закъсняхме много. А ти се предлагаш ли? Трябваше по-рано да ми кажеш. Да. Защо? Виж сега, защо не си им писал по-рано? Една година търса човек. Една година. Един пръстен взех годежен да предложа. Е, за... може ли ми го дадеш на мен? Не може. Или вече ми закъсняваш си две седмици по-рано трябваше. Съжалявам. Една седмица, 20 жени бяха на тези. Нищо, вие ще късате, няма проблем. И Емили, кои са ви любимите пози с леглото? Елизабет спечели финала. Аз съм финалистката. Тя е финалистката, тя спечели наградата. Сърцето ли? Ама слушате ли ме? Ехо. Да, чувам те, не става. Вече щом избрах нея край, всичко друго прекъсва. Не бе, тя пита позите. Добре, хубаво. А кои са ви любимите пози в леглото, за да си знам? Еми аз вира краката нагоре и ми го вкарам. Моля ти се, сега вече си обяснявала кой къде ти го вкарам. Не, не, а моля ви се. Добре, добре. Стига! Стига! Ама аз прикрих. Не искам нищо да престанете. Прикрих това, не се видя нищо. Това ще го коригираме, следващото предаване няма да е така. А то е хубаво да е по-разно. А за тебе Тихомире, коя ще е добрината полза? Чакай, имаме зрител. Моля ви се. Липсват ни първите 7 години. Може към зрител. А на мен ли го каза? Не, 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 не. Става въпрос за Емили. За мен да, слушай бе, тихо малко, любов. А така и не отговорихте на въпроса, коя ви е любимата полза? Задна. А на мен ми е позата за вдигане на краката. Аз не да показвам. Няма да показвам така. Спокойно ти ми държиш краката. Е, браво, Емили.
Все пак, ако нещо скъсате, да ми звъннете. Аз съм на Вита винаги не, за вас. Не, няма да скъсаме. Ние сме за заедно за винаги. Добре, ще те запишем. Ще те имаме в предвид, айде. Ще те запишем. Айде. Чао, чао, Вина. И ще се любим страстно. А, любов, моля те, не говори за разврат. Казах ти по-обрана да бъдеш. Е, аз съм, а то тук е предаване за веселие. Тук трябва да е готово. Слушай, да, Боби, който ти говори. По-лата. Така, а, добре, дигни следващия зрител. Топличко ли ти стана? Даниеле, когато Ивах е там на гар... Никой, това са ти фантазите в селищата. Имаме въпрос, какъв е бил тест? Всички дами питат. Да, ще ти кажа. Търса... Цяла година аз губих в профилите. Вие, значи, много сте назната с материала. Как не ви е срам, бе? Как не ви е срам, бе, хора? Една година се съсипах. Предлагам търса. Предлагам жилище. Предлагам пари. Предлагам любов. Търса сериозна жена. Ма не пейте, хоро си мъжите, цоцам за пари. Как претърсах една година сериозна жена за връзка. Биологична жена, която аз да се влюба и да харесам и така и не намерих, защото всички са несериозни, всички да си спозвачки, аз ги чета като Шерлок Холмс. Всички са курви кифли. Единствената точно свестна, така, прав си. Единствената свестна жена една година търси. Елизабет. Хората търсят по цял живот и не намират, така че бъди щастлив. Аз съжалявам, аз съм, за мен няма съжат. Една година търси и това, няма време. Времето е пари при мен. Да си работя с кандидата, не мога да се занимавам само с жени, майка му става. Ама тя какви жени ти, нали си спавал първия ти път и бил с мъж? Еми да, аз винаги съм харесвал жени. Е тогава ще спиш с мъже, като аз не съм гледал. Аз не съм гледал мъжко първо. Аз съм гледал жени с жени. Е тогава защо си тръгнал с мъж? Защото се влюби в него, каза ти се. Нали харесваш жени, как ще влюбиш с мъж? Това е показателство, че душата на човека, влюбвам се в човека, а не в половите органи. Ма нали трябва да има секс? Секс е второстепенно, това не е. Той е първостепенно секса. Да, Емили, явно е важно. Въобще не е важен секс. Аз мога за мен да не е важен секс. Аз само да кажа. Али, мина... за Елизабет, важен ли е секс? Само да кажа. Важен не си прав. Не на всяка цена, само да кажа. Но има си своята важност. Да. Има миналата година, да, като има бяхме си важно, не на всяка цена. Са не всички знаят. Аз мога да карам една година без секс. Ужас. За те, които мислят, че съм разврат. Нищо не може и 3 дни без секс. Аз мога да изкарам и 20 години. Тя наш каква развратница е мисля. Само да кажа, само да кажа. Миналата година, като бяхме лиса, една година не съм правил секс. Една година на сухо. Заклевам се в кучето ми и в моите любими. Една година не съм правил секс и не съм умрял. Писна ми от сексуални маняци. Как ти ви е срам? Само за секс да мислите. Как ти ви е срам, бе? Не, това не ли е живота? Съжалявам много. Това мога да поспори, бе. Но вие сте развратните хора. Не ние. Вие развращавате децата. Аман от вашия секс. Пу да му се не види. Писта ми само за секс да ми говорят всички. Секса ли е живот? Да. Не. Не, не е секса живота. Не живота е любовта. Какво значи любов и какво значи секс? И грижата е много по-далеч. И чувствата. Чувства, любов и грижа. Е, кой е секс друго да правиш любов? Хората не знаят какво значи да обичаш някакъв. Не може да хванеш една жена. Защото ние правим любов, ние не правим секс. Да си хората, знаеш, хората са забравили нормите. Какво значи да обичаш някой истински? Ама ти пак много обичаш и да докажеш чрез любовта, направо, чрез правене на любов. Как който е? Бърза за секс, сме ясна работата. Секс за... Секс за... Нема, чики, към... Биеш си, че... Абе, Керо, дай обаждане! Айде обаждане! Нека премина. Да, да, сигурен, че обаждането ще е по-добре от... от историята! Много си здравословно. Секса въобще не е полезен. Вреден секс. Айде телефона! Съжалявам. Ето, ще си говори. Чакай. Ало. Добър вечер. Добър вечер, Боби. Обаждам се от Пловдив. Тая вечер сте ми големи с интерес към лайф. Има около 700 човека. Не знам, братле, с къса къл ги каниш тия хора. Там просто тия ли ще блеснат и ще ми станат толкова известни. И си говорят те за търдат, да не го включват и няма да казвам какво. Значи очевидно има интерес към тях, щом сме ги поканили, нали така? Има ли интерес или няма според тебе? Ами случайно попаднах на това върши. Не, аз те питам друго. Според теб има ли интерес или няма? Ами сигурно има. Добре, значи щом има интерес, ние какво да направим? Би ги посъветвал от тия тримата младежи, тук като излезнат от студиото, да се фърлят направо с този етаж, да скочат и да се фърлят, така ще направят най-добре обществото в България. Моля ти се!
Защото закопава на гроба. Емили, стига си ги закопавала всичките. На орландовци. На кино. Защо ги закупаваш? Защото виж какво ни викат. Еми казват хората, тези казват, не, ето не всеки може да те харесва. Знаеш, да хората ги... Но той да умре, майка му няма никой да умира. Ама Емили, не може всеки да те харесва. Няма как, че ни харесва, че ни обичат. Ма защо да те харесва? Това работиме с Тихомир, да не... Много хора не те харесват. Да, спокойно, тихо. Има хора, които не я харесват, тя трябва да го приеме веднъж живота. Кой не ме харесва, кур за него. Но не. Стига първо бабушка. Еми дразна се. Ако беше дал алкохол и беше дал. Значи искам всеки да ходи по моята свирка. Разбрахте ли? Всеки трябва да ходи по моята свирка. Иначе няма как да стане. Само тях ще слушам. Всички други ще ми се подчиняват. Никой няма да се подчинява. Стихни се, моля те, Розов. Спокойно. Всичко е наред. Стягам се спокойно. Просто, знаеш, хората ги яд, че виждат в тази скръпов, в които те не са виждали да. Цял живота, те мислят. Според мен въобще не ги яд за любовта. Според мен хората казват, че сте луди и до там. Не, яд, не хората те... са луди, не ние. Ние сме си най-нормалните. Ало. Защото те не знаят какво значи да изпиташ любовта. За секси да си пускат порно. Това е и за животински нужди. И те за бой. Искат... Самите те искат да са животни, а не искат да са хора. Разбираш? Да, ало. Точно. Добър вечер. Щом секс е толкова важен за вас, значи ще са животни. Добър вечер. Съм страшно животно. Значи вие сте животни. Самец. Ай, имате разум, а не знаете какво значи любов. Що мислите само за секс? Аз не знаеш, че не знам какво е любов. Чули бе, Миша, бе. Ти си просто срам ме от тебе. Добре, една любов не се задържа за една година. Една любов се задържа поне 10 години. И то човек не го остава, ще се грижи за него. Както аз в момента... Не го зарязваш, не го зарязваш. Както в момента си имаме добри отношения с Краси. Това значи да. Любов. А не като вас да си зарязвате партньорите и да искате да ги чувате. Това не е любов ваша. Ама защо трябва да има любов винаги? Важно е да има и секс. Не, секса не е. Не, секса не е важен. Секса идва с любовта. Щом секс е важен, отидете в зоопарк. Или проститутка си поръчете. И гледайте маймуните. Вие сте по-разбратни да. От всеки. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Искам да кажа на Емили, защото тя е най-готиният всеки. За всички хестри, които коментират долу, могат да излезат от лайфа. Те, кои си има мнение за теб. Наистина за подкрепата. Бъди ние те подкрепяме, Емили, но в тебе сме винаги. Мерси. Благодарим. Лека вечер. Сунки. Лека вечер. Обичаме ви. Обичаме всички, тези, които ни подкрепят. Ето, даже си допълваме думите. И поздрави, целувки и много любов за тази жена, която се обади сега. Дай следващия, Киро. Следващия. Моля. Здравейте! Ало, здравейте! Здравейте! Моля, намалете си приемника! Чуваме ли се? Защото аз не ви чувам. Да, чуваме, чуваме се, но си намалете приемника. Да, време аз съм му намалил до край. Слушаме ви. Искам да питам, Емили, няма ли беше срам по този начин да говори за едно дете инвалид? Ама това е история, която е реална и не е редно инвалидите да правят такива неща. Не, аз съм защото... Защото не е редно инвалидите? Те нямат ли нужди, както и ти имаш нужди? И имам нужди, ама това са хора, които трябва да живеят по-спокоен живот и да не правят такива неща. Тя буквално щеше да изнасили Тихомир. Ага. Да. А да питам Елизабет. Да. Нещо. Да. Ти що, защо не вземеш дъщеря си да живее с вас, като смяташ, че за тебе това е изключителен пример? Ами, първо което е, не смятам, че в момента дъщеря ми ще е добре при нас. Щом съм я дала на баща, значи има причина и не съм длъжна да отговарям на този въпрос. Е това пример за една майка ли? Ами, за вас не е пример, за мен си, в което си е. Не съм длъжна да отговарям. За вас е пример да биете всека вечер жените си, да ги тормозите и да им държите сметка. Това е за вас пример. Ми, то не става въпрос, кой бие жените си или кой не, защото ти се възприемаш за жена, в същото време харесваш жени, изключително, което означава, че ти си бит педерас. След петата година да си търсиш друга. За тебе това е пример. Знам как ти е пример за тебе. Моля ти се. Наживо ми го кажи в очите, ще ти оправя пирогледа. Когато кажеш, Тишка, нямаш никакви грижи. Аз абсолютно за тебе да нямам никакви грижи. Айде стига вече, ти никой няма... голяма дама. Не, си. Не, си. Няма да голяма дама. Така че ще се разберем на живо, ще видим кой е. Винаги, винаги с тебе. Една знам голяма дама, която ще го поема от дърво, когато си го пожелая. Стига! Насирате се като ме видите. Никой не... Да, точно аз... Стига!
А мене ако ме видиш, какво ще стане? Какво ще стане? Нищо. Направо ще отиде в гроба. Стига, престанете. Ти? Не, той ще отиде в гроба. Ма да не те бият тебе накрая. Никежи, какво беше казал? В гроба няма хора. Ти не можеш ли да разбереш, че нашата смъртта не е страх? Ама да, пази... накрая да няма набият нея, защото тя се отваря нещо, псува не, и накрая ще изяде боя някъде. Никой няма ме набие, майката му шайба. Просто искам да кажа, че нашата смъртта не е страх. Нема знаете коя съм аз, ще ви убия, всичките ще ви убия. Няма да убиваш никой! Нас от смъртта не е страх. Аз дори мога да се самоубия в името на любовта. С отворени очи, с усмивчица, фарча от 300 етаж на милениума и правя само долу. Трябва да ви е страх от човек, който няма какво да губи като нея и който не го е страх от смърт. Тези хора са най-опасни. Така че помислете, когато се издържате пак сами или следващия път в улицата. Когато нямаш какво да губиш, когато не те е страх от смъртта. Не му завиждам на човека, който ще се впусне. Повярвайте ми. Видял съм много неща. Тебе страх ли те от смъртта? А просто да се кажем, е страх от смъртта. Ако откача да бе. Ама по принцип и мен ме е страх. Мен ме е страх от смъртта. Да си бъда честна. Мен ме е страх от смъртта. А тебе? И мен ме е страх от смъртта. Но ако с ядосам, не ме е страх. Тротинетки с тяло. Да бе, как те е страх с тази тротинетка? Пориш... От какво те е страх? От смъртта ме е страх, но ако се ядосам, не ме е страх от смъртта. Не ме стискай, че ако се ядосам, коля, беса, чупа, пърна, гърма, патрон и всичко ще бъде. Ма ти май си много ядосана в последно време. Ядосана съм, защото всички трябва да внимават с мен, а не да се държа така. Аз съм личност на почит. Мен трябва да ме почитат. Ти да не си божество, ще почитат. Ами в мола нещо ста като отиде. В мола какво става? 40 човека след нея тичат. Тичат хората в мола след тебе. Спират да. Колите по улицата, си зад колите. А после викат, чакай, защо чакай, сме звезди. Чакай, чакай, ръката е зад нас. Ами аз днеска хора... кажи в джамбо. Аз тези хора не ги карам на сил да преседам. Днеска в джамбо знаете ли, че поне 10-15 човека ме спираха за звезди? Ма ти знаеш ли, че викат полицията за тя задръства. Тя къде ти отиде задръства? Ти виж, няма да представа. Той Бойко Борисов да отиде, няма да задръсти така. После ми каза, защо сте известни. Ами аз ли ги карам тези хора на сила да скачат. Да, между това аз не мога да разбера защо хейтът и продължава да хейтът, а ги гледат тия места. Защо? Те ги гледат, защо всеки втори на улицата казва? Защо всеки втори на улицата ти ми казва, може ли автографче, може ли снимчица? Ами... Хората казват, че всички ви се подиграват на вас. Ами защо не го показват това на улицата в очите? А какво показват на улицата? Защо има юмрук? На нас не ни пука. Юмрук в топките ще има. Няма да има. Ще има ритник в хуя. Подиграват се мишките зад клавиатурата. Мишките зад клавиатурата се подиграват. Това е истина. Хората казват, че на Бети не е там мястото. О, те могат да казват много неща хората. Аз пък мисля, че точно така не е Бети мястото. Бети я обичаме повече от всичко и тя е част от семейството. И никъде няма да ходи. И ще бъда част от семейството. Те първа. Готови ли сме за обаждане? Да. Винаги готови. Ало? Да. Добър вечер. Здравейте. Искам да кажа, че съм много съгласен с Тихомир това, което каза за любовта, че не трябва да се остави човек след раздялата. Именно? Да. Искам също да кажа, че съм много щастлив да виждам Емили във вашето предаване. Емили, много те обичам. Продължавай се така. Благодаря, аз те обичам. Целувки. И ви чакам в Пловдив. Тихомир знае кой се обажда. Генчо, да не си ти. Точно така. Е, Генчо, целувки, ще дойдем да те видим. Задължително. Ползвам целувки, обичам ви. Ще бъдем приятели, целувки, обичаме Генчо. Обичаме те, мърси, че Сунки, ще дойдем да те видим, тримата. Хората ви предлагат работа. Да напускам тук. Няма да напускаш, престани. Тук ще останеш. Добре ми трудов договор. Не може, ти имаш договор за 2 години още поне. Ало. Киро, дигай. Аз само да кажа, че съм много против. Че какво? Аз така не чу какво. Че какви сме? Противни. Противни, че сме противни. Да го едеш на баща си. А, моля ти. Абе, ей. Ми, моля те, бе, чу. Ма сега, защо колко е нужно такива псувни? Не ме интересува. Хората трябва да ни харесват и да ни уважават и да ни почитат. Не може да ни харесват хората. Няма как, майката ще им еба. Нещо по-твърд. Ако трябва ще ме ебат всички, пак ще ме харесват. Тогава да никой ще ме ебат, че отворя кръка. Не, не, престани. Моля, ще дойде директора. Но не ме интересува. Престанете. Дими. Уиски. Моля те, искам така да... Ау, скупахте ме. Хора, имате брошка, микро, престанете, какво става?
Ще се любим. Няма да... Никой няма нищо да прави. Тихо. Слушаме човека. Да, добър вечер. Добър вечер. Ало. Да. Добър вечер. Добър вечер. Предаването ли сме? Да, в предаването. В лудницата си. Здравейте, аз искам да попитам Николай Георгиев, се казвам, понеже имахте идея в началото, че си имате дете тримата. Кога сме имали тази идея? Кой от тримата ще го ражда? Не сме готови още за дете. Чакай сега, Елизабет може. Добре, когато станете готови. Само Елизабет може да роди дете. Да, но нямаме такива планове за момента. И да имаме планове, ще решиме дали да го споделим с вас или не. Или ще ви дойде така, дюшеш. На мен ли аз... Аз нямам нужда, просто понеже вие споделихте да, и затова ми беше интересно. Тихомир, Емил или тази по-пълничката дамичка в средата ще го ражда. Да. Спокойно, тя ще го ражда. Всичко ще е наред, всичко ще е под контрол, аз ще го да, а пак ли така ще бъде по един път месеца да го виждате с време или ще бъде нещо по-различно? Сега, трябва да ще направим отпождане, защото тя има стри, трябва аз да рода сега. Правят вече опити си цикъл в Америка. Аз съм на вид, записан се в програмата. Това ще следващи минути. Тихомир от фермата вече е бременен. По-обрано. Това е новия бум. Следващия път ще ти гостувам, когато съм с коремче. А как ще стане това ново? Добре, чудесно. Много се радвам. Това е нова технология. И вярвам някой път да се видиме някъде по пътищата с моторите, защото нали всички сте мотористи. А без мен, аз не съм моторист. Да, много искам с Ямаха R1 съм. Не само баща ми е моторист. Ще караме мотор. Да. Радвам се, не съм ви виждал никъде. Аз карам от доста време, но вярвам, че някъде ще се засечем и предполагам, че ще бъде много любезно. Супер. Добре, благодаря ви, че се обадихте. Кажи ми сега за тази нова мода. Новата процедура да вграждане на циклетки, така коремче, има вероятно за опождане. Така, ма какви са тия глупости вече? Значи... Ма какви са тия стороти? Това ще смяна на пола, после вграждане на матка и яйчници и се раждате. Може и без смяна на пола, директно. Нали Петър ни беше да смени пола? Когато обичате жените си и жена ви изтормозена с толкова много бременности, трябва мъжа да поема отговорността за третото дете. Иначе сте егоисти. Второто. Той е за второто дете. Иначе сте егоисти, затова сега аз съм наред. Аз трябва да забременя. На къде отива този свят? Как ти вие сега мъжете то полежно да се смъквате? Вие знаете ли през какви боки минава жена ми? Вие знаете ли през какви боки минава? А ти знаеш? Наясно съм, тя ми е казала. Болката избягаш от себе си. Това означава, че аз трябва да народа. Аз съм наред. И не ми пука. Сложно, но... Докато народа няма си тръгна това студио. А, не! Не така! Значи трябва всички да му подите. Скиро да започва. Докато не забременя, аз няма да си тръгна това студио. И ще се любим заедно. Няма да... Не. Значи, сега ще затворя Райбера. Не ме нервирайте, ще викна Мелиса. Затвори Райбера и престанете! Значи, слушайте сега. Затвори вратата, служи Райбера и почти да изнасилваш всичките тук. Престанете вече, никой нищо няма да прави. Стига вече скороти. Стига вече тия скороти, просто... Ще се любим, че Райбера. Аз май ще забравим хваровете на колата отвънка, ще ходя само да ги... Няма да ходиш никъде. Вие сте по-превъзбудени. Че ми падна акумулатора. Аз очаквам да съм по-превъзбуден. Моля ви се, успокойте се всички и да пуснем обаждане, още няколко обаждане, да приключваме вече това. Стига вече, 2 часа. Ти ми се ходи до туалетна, като включиш и те насилва тук и веднага каза, че приключва. Престани вече! Тихо, сега послушай без зрителите. Ало, здравейте! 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 Първо искам специални поздрави да отправя към Кирчо. Който е Ларчин Чар. Така, и сега искам да попитам Емили. Сладурче ли е Кирчо? Сладурче леко казано. Здрасти! Ще ти кажа здрасти, Павел Красов 24. Кой се обажда? Трекс Холи. Ето, Холи Трес. Така, искам да попитам специално Емили. Какво мисли за Драг Куин? Какво е мнението и как ги възприема като цяло и как по-скоро бихме се списали повече в пространството, не по нейния начин, разбира се, но как бихме били по-добре възприяти според нея.
Драг Куин, това е едно изкуство, което се... Артистично. Артистично изкуство. Трябва талант да имаш. Трябва да имаш талант, трябва да знаеш как да танцуваш и да знаеш как да правиш чупките и тези неща и да можеш да се превъплащаваш в тялото на друга героиня. Добре, но това е реално пред специфична аудитория. Когато се явяваш пред хора, които не са запознати с това, което правиш, какъв съвет ти би дала? Нали така, в LGBT аудиторията. Какъв съвет ти би дала, ако един драг куин се представя не пред общество, които знаят какво е драг куин, ами пред хора, които не са запознати? Какъв е твоят съвет към тези хора? Тук не е да Тя не може да отговори на този въпрос. Аз трябва да отговоря. Добре, отговори и Киро, край с обаждането. Коли, поздрави! Имаш поздрави от Мишето. Мишето я целувам и я чакам вкъщи и обичам ви Бобка и ти също се покани. Ай, ай, Бобката вкъщи! Но Кирчо повече. Вземи го Бобката с теб и отиви, аз сутре да си изключа фаровете. Е, Бобката ще е домашния любимец на Кир. Престанете вече глупости за царя и стига толкова. Стига вече простоти. Чао. Така, всичко зависи как е представено. Замина Киро, казва Велизар. А само да кажа, Василена пита, момичето в средата има много хубав грим, сама ли си го прави? Не, нашата гримьорка го направи. Може да видите в описанието линк. Най-добрата линк между на мишето. Казах, уау, като се видях, аз не съм вярвал, че има толкова хубав грим някога. Така че, препоръчвам! Така, давай сега. Въпросът ми беше зададен. Това е Drag Queen Crossdresser-ството, което навлезе много напоследък. И искам да кажа, че не е задължително да си с хомосексуални наклонности или обратна сексуална наклонност да си такъв. Защото, примерно, много хора от комиците също се гримират, сагат перуки, си обличат дрехи. Това не значи, че те има много стрейт хора, които си изкарат парите в Америка чрез драг куин и кросдресърство. Това няма нищо общо с сексуалността. Хора са семейства, това е артистичност и там аудиторията по-добре ги приема. Даже ходят на партиите и така нататък. Даже няма нищо. Тук в България сме малко по. Така тесногради, затова LGBT аудиторията ги приема повече. Естествено, че на нормалната аудитория малко по-трудно в чужбина. Искам да кажа, че даже хетеро аудиторията ги наема за участие в шоу-програми и за рождени, защото те забавляват хората. Да. Това са хора, които се преобличат като жени, които не е задължително да са транссексуални. И това е шоу-програма, която е наистина изисква артистичност. Просто съвета, който трябва да даме, че тук е малко по-трудно стават нещата и по-бавно България, не като чужбина. Естествено, че такива хора малко по-трудно ще се внедрят, но както казах, даже комиците се правят на драг куин. Добре, Киро, пусни по една шапка да пием вода само 10 секунди почивка и се връщаме отново. Готов ли си с такова нещо? Пускам. Хайде. Аби Бюти. Вашата визия е нашето бъдеще. Ето ни отново. Киро, давай следващото обаждане, ако има такова. Ало. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Аз няма спокойно да хейте, спокойно. Искам да бъдете успехнати, позитивни. Искам само да споделя едно кратичко нещо. Аз от малък съм израснал в дом за сираци, да. Без родители. Моля? Да, да, слушаме, да. Да. И аз съм израснал в едно изключително бедно семейство. Какво ли не съм видял? Бил съм и на улицата. Както да е, хората от територията не ги интересува това нещо. Но днеска съм на 32 години. И съм и управлявам една от най-големите банки в България. Учил съм във Виена 5 години. Така че, Емили, ако е виждала много неща, окей, аз също съм, как да кажа, съпричастен към нейната история, но човек, когато не си помогне нещо в живота, няма да постигне. Така че
пожелавам на Емили да си помогне в живота. Благодаря ви. И весели празници. И да си намери хубава работа. Да, да, благодаря. Хубава работа. Весели празници на вас. Весели празници. Предлагам едно последно обаждане, да, защото да, вече се изморихме много всички. Аз психически супер много се изморих. Ще трябва да почивам няколко дни. Добре, че идват празници. Трябва да почивам. Психически много. От Емили най-много се изморих, да ти кажа. Психически... неконтролируемо е. Възпитанието ви не е за сега на добро ниво. Трябва още да я възпитавате. Ще се постараеме. Те първа навлизаме, да. Последно обаждане. Това да? Е доста трудно. Кажи, Киро, искаш да кажеш. Емили, според мен нарочно се държи лошо и не спазва дисциплина, за да може после да дисциплинират с колана. Нещо такова. Ясна ми е работата на мен. Не е такова. Просто хейтерите ме нерват и затова откачам. Последен зрител. Ало. Да. Здравейте. Искам да дам специални поздрави за Емили и да я поздравя много за нейната смелост да кара с 300 с нейната тротинетка и Евола за новото гадже. Мерси, мерси. Добре. Лека вечер. Приятно отплъване на новата двойка. Аз мисля, че това обаждане беше крайно добро за един финален завършек, защото беше едно от малкото, но пък хубави позитивни неща, които да, ще накарат Емили да е спокойна. Да, да. Не, финални също думи, мили хора, искате ли да кажете? Да, искаме да пожелаем на всички хора весели празници, да бъдат сплутени повече, да се обичат и да се грижат един за друг. И аз искам да пожелая весели и топли празници на всички хора, да бъдат по-сплутени, да се обичат, да има повече любов и да, не, да няма насилие по домовете. Добър, любов. Обичаме ви. Обичайте се, обичаме ви. Без Наталия Симеонова. Сега, искам да кажа, че много е аз важно... Аз обичам Наталия Симеонова. Да вярвате в мечтите си, да знаете, че всичко е възможност, и като го желаете. Не трябва само да мечтаеме, а да се сбъднат тези мечти. И да се захващаме сериозно върху нашите цели. И да постигнем резултатите. Пожелавам ви весели празници. И да на любовта бъде с вас и бъдете по-позитивни и усмихнати. Позитивни, усмихнати и много любов. Така, благодарим на всички. Благодарим на всички наши партньори, които може да видите долу в описанието. Към доста от тях има отстъпки, които може да използвате. И да не ги изборявам всичките, може да ги видите. Аби Бюти, нашите лазерни центрове. Дарк Бул, нашите енергийни напитки. Канаби Гал, също Сексел. Да, чакай сега, после ще ги отваряш. Гепи ме също много благодаря. Може да се регистрирате, на сайта леко тук. Това е с канабис. А? С канабис е това. Това е с канабис, точно така. Това е марихуана. Да. Почти. Същото. Това е полезният екстракт, който е сертифициран, регистриран. Точно така и много благодарим, разбира се, и на Best Auto, в които имате отстъпка с промокод StarBest, така че поръчайте за колата някакви готи неща. Благодарим всички, ще се видим новата година, ние отиваме да почиваме. Чао!